Amin, da se pomolim i predi da počnemo da peme. Gospodi, sabrali smo je v Tvoj svjatu ime Isuse Hriste, Sine Boži, i nije vjerujeme, че на всяко място по лицето на земята, където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш там между тях и затова си и между нас. Ние сме малко повече от трима, но това за Теб няма значение. За нас това е една тайна, как можеш да бъдеш на хиляди места едновременно, но Ти биваш на тия места чрез Твоя Дух, чрез Святия Божий Дух. И затова те молим и да благословиш това наше събрание, да ни помилваш, да ни простиш греховете, които съгрешихме до този час. Бъди милостив към нас, благослови нашите роднини по плът, прибавяй ги към себе си, прибавяй ги и целявай ги. Молим и те за тия болни, които са тежко болни и които са ни помолени да се молим и за тях, ти ги знаеш поименно. Там, където са по болничните легла, по домовете, смили се за тях, благослови ги, помилувай ги и цари ги. Особено те молим и сега за бащата на сестра Георгина Неделин. Смили се за него, развържи го, освободи го от този демон, който го разиграва и го лъже. Може би му е направена някаква магия, това е нещо окултно. Моля те, ако това е магиостничество, направи го нищожно. Ако това е наследствена обремененост, покрий всичко с твоята кръв и го освободи. Също те молим да го защитиш от клетвите на 90 годишната му майка, която кълне на лево и дясно. Прости, защото тя не знае какво прави и тя има проблеми духовни. Смили се за този дом. Изцери Неделин, смили се и помилвай целия дом. Благослови ни сега, благослови хвалението ни, четенето ни, проповядването ни, слушането ни. Бъди с нас това събрание, поклон на святото ти име. Свята Тройце, един Бог в три лица. Амин. Значи да ни вели, видим един мъж, който се опитва да запали агрегат с къмшично запалване. Дърпа, нали се дърпа на уваженци, но не го е запалил още. Когато спомена, че някой кълне и проклятие има, да ви спомена, че кълне някой. Да. Изплува този стих направо. Той обичаше да проклина и проклятието го стигна. Не обичаше да благослава и благословението се отдалечи от него. Значи той получи инфаркт. Закарахме го в правителствената болница много спешно, много сериозно. Ние се молихме тук, занесиха му дрехи, ходихме и при него, молихме се и излезе от там. Почна да сече дърва, оправи се, кара си колата. Даже един ще го дава за пример на такива като пожидар и други, дето нямат дърва. Вика, той цял ето и ходи из врата, има паднали дървета, насекал е дома, натрупал е дърва и беше съвсем здрав и прав. Но има едно такова слово, което казва: спаси ме Господи и спасен ще бъда, изцери ми Господи и изцерен ще бъда, и аз ще ти въздам жертва на хвала. И много хора получават изцерени, но не въздават жертва на хвала. Не идват тук да кажат, дали тук, дали на друго место. Господ няма нужда от нашата хвала, ама иска да ни научи да бъдем благодарни. Да бъдем благодарни. И лека по лека, иначе молил се там, четел Библията, но сега нито чете, нито се моли. И естествено ето това е отклонение, отпадане. И лукавия само това чака. И добре, ще се молим за него. 5, 7, 4.
Вярваме в Словото Божие. Вярваме в Словото Божие. Както Исус каза, Amen.
39.2. Христа за съм е радост. Oh,
13 глава от Евангелието според Евангелист Марко. И когато той излизаше от храма, един от неговите ученици му казва: «Учителю, погледни какви камъни и какви здания». Исус му отговори и рече: «Виждаш ли тия големи здания? Няма да остане тук камък на камък, който да не бъде сринат». И когато седеше на Лионската планина срещу храма, питаха го насаме Петър, Яков, Йоан и Андрей: «Кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще е белегът, когато всичко това стане?» Отговаряйки им, Исус почна да говори: «Пазете се да не ви прелъсти някой, защото мнозина ще дойдат в Мое име, говорики, че съм Аз, и ще прелъстят мнозина. А когато чуете бове и вести за войни, не се смущавайте, понеже това трябва да стане, ала той не е още края. Защото ще възстане народ против народ, царство против царство, и на места ще има трусове и ще има глад и смутове, това е начало на болки. Но вие гледайте себе си, защото ще ви предадат на съдилищата и по синагогите ще бъдете бити, и пред управници и царе ще бъдете изправени заради мене, за да свидетелство пред тях. И у всички народи първом трябва да се проповядва Евангелие. Кога пък ви поведат, за да ви предадат? Не дейте се грижи отнапред какво ще говорите и не обмислите, а което ще ви бъде внушено оня час, не го и говорете, понеже не сте вие, които ще говорите, а Дух Свети. И брат брата ще предаде на смърт, и баща чедо. И ще възстанат чеда против родители и ще го мъртвят. И ще бъдете мразени от всички заради Моето име, а който претърпи до край, той ще бъде спасен. А кога видите мерзостта на запустението, за която е казал пророк Даниил, да стои дето не трябва, който чете нека разбира, тогава ония, които се намират в Юдея, да бягат в планините. И който е на покрива, да не слиза къщи, нито да влиза да вземе нещо от къщата си. И който е на нивата, да се не връща назад, да вземе дрехата си. Но горко на непразните и на кърмачките през ония дни. Затова молете се, да се не случи бягането ви зиме. Защото през ония дни ще има такава скръб, каквато до сега не е имало от началото на създанието, що е създал Бог, и няма да бъде. И ако Господ не съкратеше ония дни, не би се спасила никой човек, но поради избраните, които Той избра, е съкратил дните. Тогава, ако някой ви каже: ето тук е Христос, или ето там е, не вярвайте. Защото ще се появят лъжехристи, лъжепророци, ще покажат личби и чудеса, за да прелъстят, ако е възможно, избраните. А вие се пазете, ето казвах ви отнапред всичко. Но в ония дни, след оная скръб, слънцето ще потъпне и месечината не ще даде светлината си. И звездите небесни ще изпадат, и силите, които са на небето, ще се разклатят. Тогава ще видят Сина Човечески да иде на облаци със сила и слава голяма. И тогава ще изпрати ангелите си и ще събере избраниците си от четирите вятъра, от края на земята до края на небето. Земето подобно от смоковницата, която клоните и станат меки и пуснат листа, знаете, че е близо лято. Та и вие, кога видите това да се сбъдва, знайте, че е близо при вратата. Истина ми казвам, няма да премине този рок, докато всичко това не се сбъдне. Небе и земя ще премине, ала думите ми няма да преминат. А за оня ден и час никой не знае. Нито небесните ангели, нито Син, а само Отец. Внимавайте, бъдете будни и се молете, понеже не знаете кога ще настане времето.
То прилича, както кога някой човек, отивайки на чужбина и оставяйки къщата си, даде на слугата си власт и всеки му своя работа и заповядат на вратаря да бъде буден. И тъй, бъдете будни, понеже не знаете кога ще дойде господарят на къщата. При вечер ли, или сред нощ, или кога петли пропеят, или насъмвен. Та кога дойде ненадейно, да ви не намери, че спите. А каквото вам говоря, говоря го на всички. Бъдете будни. Амин. В тази глава има две пророчества на Господ Исус Христос. Много хора се бъркат и ги отнасят към едното или към другото. Едното пророчество е за разрушаването на храма в Йерусалим и съсипането на държавата Израел, която и до 2000 години престана да съществува до 15 май 1948 година, когато отново беше създадена държавата Израел. Това трябваше да стане. Евреите негодуват, когато се говори за техната война срещу Рим, като обвиняват християните и дори и Христос. Но аз искам да ви припомня нещо. Когато Исус искаше да мине там в едно самарионско село и те не го приеха, защото даваше вид, че отива за Йерусалим, братята Яков и Иоанн казаха: Господи, да кажем ли като Илия да падне огън и да ги изтреби? А той им отговори: вие не знаете на какъв сте дух. Син човечески не е дошъл да погуби души, а да спаси. Така че не може да обвиняваме Исус, че той е виновен за гибелта на еврейската държава. А това стана, за да се избъдне писанието. На много места в Библията апостолите, това пророците, Еремия, Исаия, Амос, Захария, говорят много сериозно, че ако Израел не се покае, ще бъде разпръснат по лицето на целия свят. Дори не си спомням кой от пророците казваше, че няма да има кой да ги погребава, дори те ще станат и тор на земята. И аз бех една година в Бухенвалд и там видях къде са, как са избивали евреите в една малка стая и оттам има количка, всичко е механизирано, трупа пада и отива в пещите и го изгарят. И пепелта от тия пещи долу в Бухенвалд на един хълм високо, долу в равнината са торени картофите с пепелта на евреите. Пророчеството се е изпълнило. Около 10 години след смъртта и възкресението на Господ Исус Христос в Израел настава анархия. Римския прокуратор Флор иска от храма да му дадат 700 кг злато. Това взривява жителите на Йерусалим, народа се вдига, унищожава гарнизона на Флор и започна
започва война, като освобождават всички градове на Самария, на Галилея и Юдея. Но еврейската армия е около 100 000, нейн командир е Йосиф бен Мататия от царски род, рода на Макавеите, които са царували около 70 години, около 50-60 години преди Рождество Христово. Но тая армия е лошо въоръжена и необучена. След освобождаването от Сирия пристигат римски легиони на Цесий Гал и заграждат, обсаждат Йерусалим. Господ Исус Христос казва на учениците си: когато видите Йерусалим заграден с войски, бягайте в планините, напускайте Йерусалим и околностите. И аз съм си мислил, как ще бягат, като Йерусалим е заграден, обсаден, как ще бягат? Обаче историята е такава, че след обсадата на Цезий Гал, изведнъж той вдига обсадата и заминава за Сирия. Предполага се, че сирийците са вдигнали въстание. Това е момента на християните да напуснат Йерусалим и на евреите да напуснат Йерусалим. Но вместо да напуснат Йерусалим, те се събират в Йерусалим. Но християните знаят тези думи на Исус, апостолите проповядват и християните от Йерусалим напускат Йерусалим. И заминават за планините от нататък Йордан. Защото Исус казва: бягайте в планините. Когато видите, това е момента, когато трябва да бягат в планините. В същото време евреите строят крепости в всички градове на Самария, Галилея, Юдея. Се подготвят за война с Рим. Цезий Гал се връща и започва война срещу него. Евреите побеждават този път и разпръскват римската армия. Но много добре знаят, че Рим няма да им прости. Рим няма да им прости и Рим изпраща армия, начало на която е Веспасиан Флавий. И започва жестока война, в която градовете на Самария, Галилея и Юдея падат един след друг. Веспасиан загражда отново Йерусалим. Но в 68 година умира Нерон. И отново обсадата е вдигната. За да може, ако някой християнин е останал в Йерусалим, да напусне Йерусалим и да бегат планините. Няколко години военачалниците се борят за престола на Нерон. Накрая римските легиони провъзгласяват
Веспасиан за Цезар и той заминава за Рим, вдига обсадата и ето още един момент, нали, ако има християни, отново да бягат. Преди да падне под вавилонско робство, пророците Исаия и Еремия пророкуват единия 20 години и другия 20 години, общо 40 години. Че храмът ще бъде разрушен, Соломоновия храм. И така става. 580 и няколко години преди Христа. Сега Иоанн Кръстител, Господ Исус Христос и апостолите, общо всички, пророкуват и предупреждават точно 40 години израелтяните да се покаят, защото храма ще бъде разрушен, Йерусалим ще бъде завладен и държавата ще бъде съсипана. Но евреите обвиняват апостолите и християните в дезертьорство и предателство и по този начин отслабват, нали, смелостта на армията, на войските. По същия начин беше обвинен и Еремия, че той с това пророчество, че Израел ще отиде 70 години в Вавилон, с тия думи прави да ослабне силата на армията. Във войната с Веспасиан Йосиф Флави защитава Йотапата, един град, където много трудно римляните не могат да го приемат. След 3 седмици Йосиф бен Мататия излиза на стената и се провиква: не можете да приемете града до 47 дни, каквото и да правите. Римляните правят така наречената костенурка и по филмите може да сте гледали. Войниците със своите шлемове заграждат, така правят отстрани и отгоре, и то става като и така върват до стената и другите копаят стената. Освен това, той се провиква и каза на Веспасиан, нали, че той пророкува му, че той ще стане император, което се избъдва. На 47-я ден Йотапата е проникнат, той е в стените, пада и там загиват около 10 000 души. Град Гадара, населението му е избито, цялото население, и останал един човек да свидетелства какъв е бил ужас. Аз вярвам, че този човек е гадаринеца, когато Господ Исус Христос освободи от бесовете, и естествено, че Господ ще го и запази, него единствени. Вие си спомнете, ние сме чели тия пасажи от Библията, когато, нали, духовете влезнаха в свините, те се издавиха в езерото, тогава дойдоха от целия град, населението на града, и му казаха на Исус Христос да напусне пределите. И той си отиде. И той си отиде. И сега по света има случай, четех за някаква, не помня, дъщеря на
голям евангелизатор, дали не беше Осбор, задават и въпроси, защо стават тия урагани в Съединените щати и загиват много хора. И тя отговоря, защото изпъдихте Исус. Изпъдихте го от училищата. Изкъртихте от съдебните палати 10-те Божии заповеди. В Америка на всяка съдебна палата на вратата е имало написани 10-те Божии заповеди. И са ги изкъртили. Затова, така и ние, българите, да не би да следваме примера и да сме изпъдили Исус. От училищата вече сме го изпъдили. Тук там има някои дечица, които учат вероучение. Четех за Иоанн Павел II посещението му в Великобритания. Той дава примера, като казва четирите държави в Европа, които са с най-висок стандарт, в тях се учи вероучение. Това са Дания, Норвегия, Швеция и Финландия. Аз си мисля, че е много трудно на един патриарх или на един митрополит или един служител на католическата църква да признае, че в протестантските среди и в протестантските страни има хора, които са равни по духовност на него или даже по-духовни от него. А ето той признава, че католическата църква казва за себе си всички се грешихме, признава, посещава една евангелска църква в Рим, Христос Кирхе се казва църквата, и говори, че католическата църква е допуснала грешки, като е оклеветила Мартин Лютер и се говори за Мартин Лютер неща, които той не си е помислил, нито ги е изговорил. И трябва тия, които са го направили или го правят, да спрат или поне да се покаят. Не знам, аз съм ви казвал, скоро прочетах, че до тая година в Дания богохулството е криминализирано. И човек, който хули Бога, го заплашва 3 години затвор. Тази година богохулниците са свободни и могат да хулят Бога. Но аз си мисля, че за един богохулник е по-добре да отиде в затвора 3 години, отколкото да гори във вечния огън. И ние също като евреите не познахме деня на Христовото посещение. Когато Исус отиваше в Йерусалим, всички го величаяха, благословен идещия в име Господне, осанна във висините, слава на Бога във висините, постилаха дрехите си, постилаха клони пред Него, но евангелиста съобщава, че Той точно тогава е заплакал. Той е заплакал и е казал, нали, със свои думи, казвам: Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да
събера чедата ти, както кокошка събира пилците си, но вие не рачихте. Затова ето, домът ви остава пуст. Вие не можахте да познаете посещението ви. Трябва да си кажем, че веднага след промените в България имаше евангелизации, на които Господ допусна велики евангелизатори, които може другите да ги отвърнят, но това са световно известни евангелизатори. Джон Мойер, Осборн, доктор Осборн, Дейвид Уилкерсън и други. Но народа повярва на клеветниците и хулителите, нарекоха ги сектанти, еретици и народа се отдръпна. Но много хора, вярвам, че на тия евангелизации повярваха. Аз пътувах във влака, може би съм ви го казвал, един офицер извади от куфарчето Библията, почна да чете и аз го попитах: разбирате ли това, което четете? А той ми отговори, трети човек ми задава този въпрос. Викам, той го има в Библията. И започнахме да говорим. Вярвате ли в Бога? Повярвах. Била е на една такава евангелизация и неговата тъща го е помолила от едно село Варненско да я закара тук на евангелизацията. А той казала, бе, всичко е имитация. Всичко е нагласена работа. Слагат някои здрави хора на количките и като се молят, те скачат и народа е глупав и им вярва. И аз закарах тъщата, тя отиде там на евангелизацията, било е на там на, как се казваш тогава, площад Демокрация, мисля. А той отишъл в градинката пред Народния театър. Но там пред Народния театър имало едно момче на количка, което се виждало, че е обладано, че е сковано и неговия поглед е бил насочен към тях. И когато е започнал молитвата за изцелението, това момче се е надигнало от количката и тръгнало по алеята, като казва, явно личеше, че то не е ходил. То ходеше така, нали, не знае как да ходи. И лека по лека започва да ходи, започва да скача из градината. И аз го видях с очите си. Така че има такива хора, които са повярвали. По-късно го видях пак на едно богослужение в НДК-то, заедно с жена си и двете си дечица. И го питам, още ли сте офицер? Не, казва, не може да се съчетава да бъда офицер и християнин. Не става. Искат от мен да наказват войниците, защо е нещо, аз не мога да ги наказвам. И промених професията. Но мисълта ми беше, народа ликуваше, вечерно време са запалени свещи, площадите се пълниха и в София и по всички градове. Но Исус заплака за Йерусалим, защото Той усети в фарисеите и в лицемерието завистта и злобата. Завистта и злобата. Те му казаха, кажи им да млъкне, а Той му отговори, ако им каза да замълчат, камъните ще проговорят. И камъните проговори. Камъните се разрушиха. Йосиф Флави вдига обсадата и заминава за Рим, защото 68-ма година умира Нерон. И така той е
провъзгласен за император, а остава сина си Тит да обсади и да превземе Йерусалим. В Йерусалим настава хаос. Разделени на различни партии, започват едни и други да се бият и да командват. Нали, и в България има такава поговорка. Двама души, един комита, а трима и един предател. Или беше македонска, не знам. Пословица. Тези, които са избегали от превзетите градове в Йерусалим, образуват отделни групи, за да се защищават и започва вътре междуособна вътрешна война. Един техен мъдрец е казал: по това време в Йерусалим всички бяхме против всички, а заедно против разума. Исус беше предупредил царство, раздалено на себе си, ще запусте. И това предупреждение се отнася за Израел. Да бъдат едини, да не се разделят. Имаше и едно още друго такова предупреждение. Ако един цар тръгне на война с 5000, а противника му има 10 000, трябва да се направи сметка дали ще може да се справи. Ако не, да прати посланици за мир. Израел не можеше да се справи с Римската империя. Той трябваше да разбере това. Но не го разбраха, не послушаха апостолите. Наричаха апостолите и християните дезертьори и предатели. Накрая, след оттеглянето на Веспасиан и апостолите, минават Йордан и се заселват в град Пела по време на войната. Те изпълняват това, което Господ им казва. Видите ли? За обиколен свойски бягайте в планините. Тит започва обсадата при началото на април. Обсадата продължава 4 месеца. Римляните правят едни кули. Стените на Йерусалим са били високи 18 метра. Римляните правят едни кули, които са били високи 22 метра, дървени кули, доближават ги до стените и обстрелват града от по-голяма височина. Тогава жителите на Йерусалим прокопават стената точно където са кулите и запалват кулите и кулите изгарят. Но точно тия отвори, където те са прокопали, през тях преминават римски войници и започва страшно клане. Ако си спомняте, когато Исус говореха за Голгота, жените на Йерусалим плачеха. А той им каза: жени Йерусалимски, не плачете за мен, а плачете за себе си и за чадата ваши, защото Йерусалим ще бъде окупан, ограден с окови и много народ ще загине. И точно така става. Когато Веспасиан става император, той си спомня за Йосиф Флавий, който е пленник, че неговото пророчество се е изпълнило. Първото пророчество е, че на 47-я ден Йотапата ще падне. И че второто пророчество е, че той стане император.
освобождава го и му дава името, дава му римско гражданство и името Флавий, името на император. И от тогава Йосиф се нарича Йосиф Флавий. Йосиф Флавий придружава Тит и съветва Тит да запази храма, който е строен 46 години и още 20 години е украсяван по времето на Иро. И Тит заповядва на войските, може да разрушат всичко, но не и храма. А ние тук четеме, че от храма няма да остане камък върху камък. Когато римските войници влизат в Йерусалим, Йосиф Флавий пише, че една случайно хвърлена факла пада в склада за дърва, където това са дървата, които са използвани за пренасене на жертвите и запалва дървата. Друга факла е прелетяла през така наречения златен прозорец и е паднала в мирото, което се е намирало в света светих и всичко е плавнало. И така заповедта на Тит не е била изпълнена още поради друга причина. В храм е имало много златни орнаменти. И когато са горели, това са го знаели войниците, са започнали да къртат тия орнаменти. Когато са паднали стените, те са обръщали камъните, за да търсят злато и се изпълняват думите на Исус. Камък върху камък няма да остане от тоя. От тия стени и тия здания. Йосиф Флавий пише, че в Йерусалим са загинали около 1 милион и 100 хиляди души и 240 хиляди са били разпанати на кръстове. Един от военачалниците обаче Тит е наредил да се изравни града с земята, да се разрушат крепостните стени. Един от началниците оставил една стена и когато Тит го вика и го пита, аз ви казах да разрушите стените, какво си направил? Оставих тази стена, та през вековете като минават по край тая стена, човеците да видят с какъв силен противник е воювал Рим. Тази стена и днес стои в Йерусалим. Това е плачущата стена, където евреите от целия свят отиват там с сълзи на очи, някои принасят своите молитви към Иехова. И така изпълни се това пророчество на Исус, че камък върху камък няма да остане от тия здания. В около 100 и не знам коя година след това, това става в 70-та година. И както на 10 август е бил разрешен Соломоновия храм преди близо 600 години, така и този храм е разрушен до основи на 10 август 70-та година. След това Бар Кохба събира войска и вдига въстание. И това въстание било потушено много жестоко от римляните,
и са загинали още 500 000 души. Това е еврейската жертва, за която апостол Павел казва: отсече се, за да може ние, дивите клони, да се присадим към питовната маслина. Но колко повече питовните клони, които са отсечени, ще се присадат към своята си маслина, когато му дойде времето. Някои проповядват, че еврейската държава отново ще бъде съсипана и разрушена, но пророците казват нещо друго. Пророците казват, че Йерусалим ще стане тежък камък и всеки, който се опита да го повдигне след възстановяването на израелската държава, ще се изхиляви и че Господ ще ги събере от четирите краища на земята, ще ги събере в Израел и те ще насадят лозе и ще пият вино от него и ще пресушат блатата и ще превърнат еврейската държава в китна градина. Когато бях 93-та година в Израел, се срещнахме с един българин, еврей-българин. Там евреите, които са родени в България, казват, че са българи. И казват, че родината им е България. Те са евреи, но родината им е България. Защото са родени в България. Той офицер, полковник от еврейската армия, каза, че е от Ямбол. Роден е в Ямбол. Но телевизията и пресата съобщава, че Израел изнася тонове слънчоглед за България. И той каза: територията на Израел е колкото Ямболски окръг. Абе, вие българите не моли да си насадите слънчоглед? Ама аз съм бил в България, България е китна градина. Ще внасяте слънчоглед от Израел. Това беше 93-та година. Вие знаете какво беше тук. Редахме се там цяла нощ за едно кисело мляко. И така, той разказа, че Тел-Авив, където е територията, е било блата. И са докарали еквалиптови дръвчета от Австралия, насадили са ги, те са измукали блатата и тинята и там върху тия блата е построен Тел-Авив. Пророците казват: ще застроят блата. Ето, това се изпълнява. И Израел, някои пророкуват, нали, говорят, сега тия палестинците ще ги унищожат. Между другото, римляните след съсипането, въстанието на Бар Кохба, наричат еврейската държава Палестина по името на филистимци, което за български е Филистима, но при тях е Палестина. На името на палестинците, просто за да ги унижат. Шестдневната война на евреите с арабите показа, че Господ вече е с тях и пророчествата на пророк Захари се изпълняват. Най-страхливия в Израел ще бъде като Давид. И Господ ще направи околните народи слама, а Израел светило. И ако околните народи нападнат на Израел, ще трябва да изгорят.
И ние видяхме, имах братовчет, който беше в Сирия. И той каза, че там са видяли едно голямо чудо. Танковете на сирийците са се стопявали веригите им и са падали и не могат да върват. И тогава евреите стигнаха на 10 км от Дамаск и Алексей Косигин, тогавашен министър-председател на Съветския съюз, предупреди Израел, че ако напреднат в Дамаск, ще срещнат съветски войски. Но Моше Даян му отговаря: ще се справиме с Божията помощ и с съветските войски, но сега си имаме друга работа. Между другото, прочетах в интернет, че Алексей Косигин е синът на император Николай II. Алексей се е казвал, но доколко е верно това, не знам, може да кажат руснаци. Какво още има да кажем за това, което е ставало и за това, което сега има да стане? Искам това да ви кажа, че много хора се заблуждават, като казват, че жената, която и се дадаха крила и отиде в пустинята, това е църквата, която преди да дойде Антихрист, ще бъде грабната и отнесена некъде в пустинята. Даже Пери Стоун тук на една проповед каза, че американците в едни пещери са затрупали пещерите с консерви, та когато дойде, нали, Антихриста, те да отидат там да имат храна, консервите. Е, аз сега знам за тия консерви, Пери Стоун знае, и Антихриста няма да знае за консервите. И църквата ще бъде скрита там, в тия пещери около Сион. Не Сион, а как беше тоя, дето се даде закона там. Както и да е. Жената, църквата, която отиде в пустинята, вече е изпълнена. Това е църквата, която отиде в планините от Татък Йордан в днешна, в пустинята, в днешна Йордания. Вие, които сте ходили, сестра Мария и други в Израел, сигурно сте минали там от Йерусалим до Мъртво море и видяхте какво представлява там планините. Пустини. Ние като чуем планини, се разбираме Витоша, Стара планина. Нема едно дръвче. Нема пустини. Планини, пустини. И тая жена, за която някой пророкуват и говорят, че това ще бъде грабване на църквата и това е жената, която ще бъде откарана в пустинята, това вече се изпълни. Това е църквата на Йерусалим, която напусна Йерусалим, напусна Юдея и отиде в Йордания и там се скри до времето, докато беше разрушен Йерусалим и съсипана. Император, по-късно император Адриан заповядва Йерусалим да бъде разоран с орала и волове, прегнати с орала, и да бъде съсипан до основи. И ако някой израелтянин се върне в Йерусалим, да бъде осъден на смърт, под заплаха на смъртно наказание. По-късно обаче Юлиан Отстъпник в 3 или 4 век разрешава на израелтяните да се върнат и да построят Йерусалим
и да си възстановят страната. Голяма радост от целия свят, те се събират, почват да строят Йерусалим, но по християнски източници и по езически източници става страхотно земетресение, което съсипа строежа им и от тогава до. Знаете, се сменява там Аладин, не знам кой си, англичани, рицари и чак в 1948 година, на 15 май, се провъзгласява отново държавата Израел. Господ ще я брани и ние ще видиме. Това е половината част от пророчество. Другата половина е за последното време. Вижте какво става в последното време. Сигурно сте слушали проповеди, че малко преди Антихрист да дойде или малко преди голямата смърт, църквата ще бъде грабната и ние, християните, от некоя планета ще гледаме какво става на Земята. Нали, тук един брат каза, вие, които останете в голямата скърб, приятно прекарване през голямата скърб. Аз ще бъда в небето. Обаче тук се говори нещо друго. Тук се говори за последно време, не за времето на падането на Йерусалим. Нали? Той говори тук да напускат Йерусалим и околностите му, който се намира на покрива да не слиза, да не влиза в града обратно, който е на нива да не се връща, да взима дрехите си и така нататък. Това е за бягството, когато е обсаден Йерусалим. Нали, в началото казва, няма да остане камък върху камък. А сега на това казва, ще има такава скръп, каквото не е имало от началото на създанието, що е създал Господ и няма да бъде. И Господ ще съкрати дните, и Господ ще съкратеше ония дни, не би се, ако Господ не съкратеше ония дни, не би се спасил нито един човек на планета. Пророк Захария казва, че ще дойде време, когато две трети от населението на Земята ще загине. Две трети от населението на Земята ще загине, записано е пророк Захария. А едната трета, казва Господ, ще ги разтопя, както се топи сребро, и ще ги очистя, както се чисти злато. И тогава, като ги очиста, ще ги приема и ще бъда техен Бог, а те ще казват, Господ е Бог. Те ще казват, тия очисти. И такъв момент ще дойде. Това е начало на края. Вие виждате какво става. Америка, 40 градуса минус, температура през зимата. Сега урагани. Помитат коли, къщи. България не помнят стари хора да е имало торнадо в България да дигат покриви на къщите. Сега го има и в България. Индонезия. 69-та година, но медиите мълчат за това. Индонезия, а цялата е мюсулманска. 69-та година в Индонезия са избити 200 хиляди. В Индонезия са избити 200 хиляди християни и комунисти. Мюсулманите читали, че християните и комунисти са от една партия. 200 хиляди. Но аз си спомням, не помня коя година беше, минаха известни нещо време, някакви години и дойдоха едни огромни цунами, които пометоха Индонезия и тогава загинаха 200 хиляди.
Моля? 250 А сега? Отново 1500-600 души са за... Какво? За кво ви казвам? Защото кръвта на християни, на комунист, на фашист, на демократ, на какъв ще да е, на руснак, на турчин, на българин, вика пред Бога за отмъщение. Затова Господ говори, не убивай. Не убивай. Защото ще се върне. Връща им се върху главите и сега къде е тоя Бог, Аллах ме защо не ни помага. Ма нема да ви помага, защото вие сте избили всички християни в Индонезия. Така че ние, които посягат пък на християните, нали, некъде съм чел, мисля из псалмите, че е много ценна кръвта на Божият народ, на Божието чадо. И Господ ще защити християни. Но да се върнем на края, на времето. Разговарях с едни братя пастири и ги питам, дай да прочетем 13 глава, да видим какво казва Исус. И ако Господ не се кръстеше в ония дни, не би се спасил никой, не би се спасил никой човек. Но заради избраните, които Той избра, ще съкрати дните. Вие казвате, че ще бъдете грабнати. А тук говори, че в най-ужасното време избраните са тук на земята. И знаете какво ми отговори един от пастирите? Е, брат Петьо, ние ще бъдем грабнати, а вие избраните ще останете тук. Нали, подиграва. Мисля, че аз съм от избраните и ще чакам. Ами, вижте какво казва надолу Исус. Защото ще се появят много лъжехристи, лъжепророци, ще показват следби и чудеса, ще прелъстят тако е възможно избраните. Знаете, сигурно Копърфилд лети и залът. Само, че тук в НДК не е могъл да направи нищо. Каспировски дойде, обаче може, нали, да ги осъждаме и нещо да говориме от тия едно поколение, какви беха на Георги Бакал. Младежите обиколиха НДК-то и се молиха пред цялото време. И вътре в НДК-то Кашпировски са довели едно дете да се моли за него и той казал: защо сте ми донели това дете? Това е баба му. А къде е майка му? Майка му си е дома, а дошла е бабата тук. И майката се обажда пред два стол. Аз съм майката на детето и цялата зала се залива със смях. И Кашпировски нищо не може да направи. Така че, когато дойдат такива фалшиви учители, аз не съм бил, но Марито е била в Висарион и доколкото знам, едно момче го е попитало: абе, ти ли си умрял на кръста заради мене? Ти ли? Не, не съм аз. Е тогава какъв Христос си? Какъв Христос си, що не си умрял за мен? Така ми казаха, които са били там. Но тук казва, не отивайте. Не отивайте при такива фалшиви чудотворци. Ще дойдат. Те първа ще има. И ако ви кажат, ето, ето казах ви, те превъстят мнозина. И сега, кога ще стане това грабване? Защото жалко за някои братя, които са приели тая лъжа, това се проповядва в Адвентната църква и във Втора Петдесетна църква, че Исус Христос, там съм го слушал, синът не е знал кога ще дойде Исус. Обаче казва там брата пастир в 50-та, когато Исус е отишъл на небето, Бог отлес му е казал кога ще се върне и сега той може да го каже на Петър Велев и на мен и на някой друг. И го е казал на Елена Вайт,
848 година и те са облекли с бели дрехи, качили са на покривите и чакат да дойде Исус. Обаче след това казват, сега като им кажем този пример, те казват, абе тя е сбъркала датата. Сбъркала е жената, годината и датата. И ако каже некои, че грабването е станало, ели утре ще стане и до година, защото на вратата на една църква един пастир ми каза, брат Петьо, аз мисля, че до година Исус ще дойде. Това беше преди 40 години. Аз му казвам, аз мисля, че до година няма да дойде. Защо? Защото има да се изпълнят някои неща. Няма да дойде до година, не се заблуждава. Ние трябва да бъдем будни. Ето казва, да бъдем будни. Какво ще стане? Небесните сили ще се разклатят. Клатят ли се? Клатят. Почнаха ли да се клатят? Да. Почнаха да се клатят. Почнаха земетресения. Такива земетресения, каквито не е имало. Преди много години е имало земетресение, но на годината. Сега стават всеки месец, а може би и всеки седмица. Всеки ден. И всеки ден, казва Павел. Стават земетресения. Бури, урагани. И още нещо. Слънцето ще потъмне. Слънцето още не е потъмняло. Месечината си дава светлината. Така че не може да ми казват някой, че това е вече е минало. Не е минало. И тогава ще видят Сина човечески да иде на облаци със сила и слава голям. Така че ето го грабването. И тогава, още един път тогава, ще изпрати ангелите си и ще събере избраниците си от четирите вятра от края на земята до края на небето. Ще ги събере и тогава ще бъде това грабване, което в Откровение е записано. Първото възкресение. Макар че Православната църква, говорил съм с архимандрит и свещеници, казал, то е станало първото възкресение, когато вика Константин Велики е приел християнството за държавна религия, а то какво възкресение е станало? Е това възкресение ще стане, когато ще бъдат избранниците грабнати. Тогава. При първото възкресение. Те ще бъдат грабнати, а апостол Павел казва, че ще ни изпреварат покойниците и ще бъдат при първото възкресение, те ще бъдат царе и свещеници на Бога и Отца. На тях втората смърт няма власт. Втората смърт е смъртта на душата. Всеки човек ще мине през първата смърт. Защото такава е съдбата на всяка твар, обречена на тление. Но страшна е втората смърт. И втората смърт е, там ще бъдат крадци, убийци, магьотници, прелюбодейци. И когато говорех по този въпрос, аз съм ви казвал, че сънувах сън, в който ми се каза. Отново говори върху Откровение, 21 глава, 8 стих, 27 стих и 22 глава, 15 стих, и затова да ги прочетем. А на страхливи и неверни, на мръсници и убийци, на блудници и магьосници, на идолослужици и на всички лъжци, делът им е в езерото, що гори с огън и жупил. То е втора смърт.
И няма да влезе в него, небесния Йерусалим, нищо нечисто, нито който върши гнусни работи и лъжа, а само ония, които са записани в книгата на живота прягне. А отвън са псетата, магиосниците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича и върши лъжа. И ми се обажда една сестра. Брат Петре, ти каза, че няма да влезе там нищо нечисто. Ще влезе, брате, ще влезе. Викам, как ще влезе ли си? Еми така, Господ ще му прости грехове, той ще влезе. Ами чакай ти да влезе. Сега, ако не се покаеш, наистина, тия, които са изброени, тук трябва да се покаят. Но тук искам да ви кажа нещо. Миналата събота ти казах, че сънувах сън, че сме тука. Молиме си с брат Димитър Количев на един човек, който мисля, че е Гергин. Тук седеше и ние се молиме за него и се чу глас над нас. Огън ще изгори магиосниците! Огън ще изгори магиосниците! Предполагам, че Гергин е жертва на магиосниците. След това, на другия ден сънувах сън. Три жени ме поканиха в някакъв дом, голяма зала. Закачиха на ревера ми, на левия ревер на сакото му, един сноп от черни конци и на тях навързани нещо като оловни или сребърни парички. Внезапно в салона се появи изведнъж властен мъж. Те се разбягаха и чезнаха. Мъжът се обърна към мен и каза: какво търсиш между тях? На следващия ден сънувах, че три жени, облечени в черни, на метала и качулки. Аз се молих: Господи, какви са тия три жени, дето ме канат да отида от тях? Сънувах, че три жени, облечени в черни, на метала с качулки, минават на известно разстояние, може би на 5-6 метра пред мен. Просто минават така. Имам знание за тия три жени, че са магиосници и че в момента са в пост. Вижте какво правят магиосници. Постят хората. Събуждат се 12 часа и кълнат. Не спът 12 часа. А християните си спиме и ни мързи да постиме. А те постат и стават посред нощ. Но не виждам лицата им. Всичко е в черно, с качулки и на метал. Една от тях падна и се просна на земята по гръб и на металото падна от нея. Оказа се, че е облечена в бежаво трико. Другите две, като видяха, че тя падна, обърнаха се към нея, но и те паднаха на земята и трите умряха. Облечени бяха по същия начин. Магиосниците. Не ги знаем кои са. Какво да правим сега? Явно, че става дума за три магиосници, които са тук между нас. Какво да ги прокълнем или да кажем и да падне огън от небето да ги изгори? Господ да ги разкрие. Моля? Да ги разкрие Господ. Изобри не смати магиите върху главите да видят, че това е добро. Какво ти правят? Така. Съпак номерка мериш ли се? Те отнегат. Еми ви сега, те кълнат хората. Аз ще се извинявайте, че малко ще се отклона, но това става въпрос за магиосници. Аз съм свидетел на три магиосници. Първата, тя идваше на нашите събрания в Първа евангелска църква, в малкия салон. Тя ставаше пред църквата и казваше, че има видение.
такова видение, инакво видение. И казваше видение за хората. Тя е дала къщата си в Мирково и там на нейната къща се събира 50-та църква в Мирково. Понекога Динко Желев ходеше там да проповядва. Но тая жена ми усъмни нещо. Ние се молехме, а там имаше една печка на Старли. Ние се молиме, тя отива при печка да и там се моли. Един ден реших да видя какво се моли. И когато ние се молиме за някой човек тук, изцели го Господи, аз отидах до нея и слушам. Да умре този човек, да умре този човек. Аз и замълча. И след молитвата тя стана, излезна да каже виденията и аз казвам, чакай малко. Преди да кажеш виденията, имам един въпрос. Питам те Божието име. Ако излъжеш, ще направиш Бога лъжец и ще паднеш тук като Анани и Сапия. Ти, магьосница ли си? И тя се обърна и като духна през вратата и изчезна. Не каза, че е магьосница и че не е. Отидам на Бачо Киро, коленичила пред тамвона, брат Милчо Тотев положил ръце върху нея и се моли, благослови сестра. И аз му викам, брат Милчо, ти знаеш ли, че тая жена е магьосница? Тя скочи по пътеката и свъркна и си отиде. И сънувам сън. Идва, на село съм, седа си там до печката, през прозореца минава един грозен, черен, страшен парцалип. И аз го питам, в името на живия Бог те питам, кой си ти? И той казва, аз съм магьоснически дух. Кой те прати? Магьосницата. За кво те прати? Да те мъча. И найде, почвай. Ама страх ме. Защо те е страх? Защото държиш нещо в ръката. Погледнах, че държа ръже, дето слагам въглища в печка. И като казах така, пил и чезна. Един ден нейният племенник дойде дома и казва на село, брат Петре, сестра има видение. Какво видение? Ни чупил си крака, вика. И тук лекарите немало гипс, тази донесах едно чувалче гипс, вика, да могат да си гипсират крака. И Васко, викам, гледай, краката са ми нормални, какъв гипс? Той отстави чувалчето на прага. Абе, махай се с този гипс, бе, вземи си и се махай от тука. Абе, сега отивам до София, моля ти се, утре ще се върна, ще мина и ще си го взема. Още се връща. Още се връща да си го взема. Но аз го рикнах така с крака си и го отместих от прага. И вечерта пътувам. И като ме заболе крака, първо влезе надолу, и това никога не съм го изживял. И болката върви нагоре, лази. Нагоре, върви нагоре. И аз станах във влака. Така, врата си крака, от тук, от там. Абе, викам, изкъчил съм си. И по едно време си аз ритнах това чувалче. И така, застанах, посочих крака и казах. Магьоснически дух, в името на Исус, веднага напусти крака ми и болката така. О, и изтече. И след няколко дни племенник ни каза, сестра внезапно ослепя и почина. Какво да правим с тия хора? Втория случай. Иди, кажи нам, че се занимава с магьосничество. Тя посещава църквата Бачо Киро. Нейният син катастрофира. Ние се молихме за него. Бяха му резали клетки от мозъка. Никой не вярваше, той ще оцелее. Лекарите казаха, че ако оцелее, ще е с много аномалии, нещо. Той оздравя, оцеля, оправи се. И тя идва редовно в нашите събрания, усмихната, благодари на Бога, че зели и сели и царе.
А на мене Господ ми казва на тая мила сестра да отида и да кажа да спре да се занимава с магиосничество, защото Бог ѝ дава срок един месец, ще умре. Тя отива при сестра ми, обработва я и сестра ми почва да се казва. Какви ги говориш бе? Какви глупости бе? Какво тая жена? Как може да говори, че тая магиосница? Абе, сестро, не си бъркай, къде не ти е работа? Не си бъркай там. Чувам, казвам, по-натам не ме интересува. Точно след един месец сестра Мария внезапно почина. Не се покая, Господ ѝ дава шанс. Тя много добре знае какво е прави. Тя знае. Имаше една, тя ме срещна на това. Ма брат Петри, как можеш да вярваш тия глупости? Ма моля ти се, ама аз не се занимавам с магиосница. А халите на спирка. Точно след един месец и си замива. Господ не се шегува. Как може, как не може. Как може, как не може. И сега, какво да правим? Господ да ги изтреби, Господ да ги унищожи. Да, ама Господ казва и ние, като синовете на гърма, Яков, да падне огън да ги изгори тия филистимци, тия самаряни. Ей, търса 19 глава, отвори се, аз обръщам. 19 глава се разказва за синовете на Скева, как този демон ги е нападнал и те голи ранени се избягали от оная къща. Това стана известно на всички юдеи и елени, които живееха в Ефес, и всички тях нападна страх в името на Господа Исуса, а името на Господа Исуса се величаеше. И много от повярваните идваха да се изповядваха, откриваха делата си. А мнозина от тях, които правеха магии, като събраха книгите си, горяха ги пред всички. При това пресметнаха цената им и намериха, че достигнат до 50 000 драхми сребро. 50 000 драхми сребро. Аз съм го изчислявал пред драхмите за сребърници. 12 500 сребърници. Юда предаде Исус за 30 сребърници. С нея тия пари фарисеите купиха една нива. С тия 12 500 сребърници може да се купат 400 такива ниви. И магиосниците не се посвениха да изгорят тия скъпи книги. И сега Бойка не иска да изгори магиосническите книги в нейния дом. Не казвам, че знам, че съм, но има такива книги, които ми носят проклятие. Проклятие, извинявайте, отиваме по домовете с Димчо и намирам Хари Потър. Какво прави там Хари Потър? Кръстеница, Святия Дух и Хари Потър. Кой е той? Магиосник. Ама не, във всички народи има магиосници. И има, но там магиосниците са негативни герои. А Хари Потър е позитивен и децата му подражават. И там има магиоснически истински формули. Децата ги правят. И тия деца ще попадат под шамари. И какво се стана с тия хора? Изгориха магиосническите книги, покаяха се магиосници, покаяха се и се присъединиха към църква. Затова ние ги призоваваме. Не дейте да мислите, че вас се измислите на Петър Велев. Аз ще ви кажа нещо, знам, че ще ме намразят за тая работа. Иди кажи, че небето го осъжда на смърт, ако не престане да предателства. Аз отидах и той ми каза, не е така, брат Петю, не е така. След две седмици отивам на бача Киро и пастир Зарек каза, не знам как да ви кажа, брат внезапно е починал.
Казвам и имената. До сега не ги казвах, но сега ще казвам. Друг сън. Утре в трамвай номер 3 ще срещнеш. Кажи му, знам къде отиваш. Той ще отговори. Не можеш да знаеш. А ти го попитай. А за Господ не е ли възможно да знае? Той ще отговори. За него е възможно, но за тебе не. Стана 9 часа и аз си казах, това откровение не е от Бога. И се качвам в трамвая. Тогава живеех в квартал Левски и пътувах с тройката точно там на моста, на тази улица Березов ли беше, след кино Левски. Следващата спирка. И го виждам в последната кола отзад. И му казвам, здравей! Здравей, Пешо! Знам къде отиваш. Не е възможно да знаеш. А за този отгоре не е ли възможно да знае? За него да, но не и за тебе. Отиваш да предадеш братята и сестрите от Баптистската църква. Спри, защото Господ ми каза, че ако не спреш, ти дава шанс един месец живот. И той каза, черви си, смути си и каза, вярно е. Вярно е. Отивам да ги предам доброволни отряд. Но след една седмица ме видя и то пак на същия трамвай. И казва, некой ми е писал писмо и в него пише, е, предател, покай се, защото Господ ще те ликвидира. Ти ли си писал това писмо? Е, за кво ти пиша писмо? Аз ти казах. Ама аз престанах. Е, ако си престанал, нямаш проблеми. Не бой се, нямаш проблеми. Но ако не си престанал, ще ми излъжиш ли ме? Точно след един месец внезапно почина. Казвам го това, намирам се пред Амвона и го говоря пред Бога. Господ не се шегува. Господ не се шегува. Затова тия три жени, които се занимават с магиосничество, да спрат, да се покаят, да се откажат, защото Господ ще ги изтреба. Ето и трите, ги видях, че се проснаха и умре. Некои може да се занимават с една мърсотия, която я правят магиосници, които тук 14 жени дигнаха ръце, че са го правили. Взимат от мензиса си мърсотията и слават кафето или в храната на некои мъж, за да го омагиосни. Обаче той ума му не знае. Но духа му знае. Духа му знае. И се получава обратен резултат. И ето тук ви попитах. Имаше ли резултат от вашите магии? 14 души, сестри, 14 сестри признаха. Дванайсет казаха, че се е получил обратен резултат. Една каза, че е имало резултат, но се е оказало, че той е гей. А другата каза, че е имало резултат и тя сега иска да се откачи от него, но не може. Не може. Жената не може да се откачи. Тя знае. Тя беше тук. Тя е тук, прочим сега, и знае, че тя ми го каза, че искам да се откача от него, но не мога. Може би си мислите, че това са невинни неща. Знаете ли какво става с тия магии? Отива нечист, сексуален демон. И вместо да порази бащата или мъжа, поразява детето. И децата са омагьосени. И Господ ги вижда тия и ще отговарят
за тия дечица. Омагьосани деца от сексуални демони. От сексуални демони. Аз съм ви казал пример. Отиваме в Ягодово. Едно дете го нападат бесове и демони. Аз се моля и Святия Дух казва 7 годишно. Сексуален демон. Казвам на роди... Какво? Ние сме евангелски християни, 4 поколения евангелисти. Тие и дома да не стават сексуални глупости. Нито аз изневерявам, нито тя ми изневерява. Детето го нямаше, дойде. Като дойде, зави се с едно одяло и аз отидах при него и казах: момиченце, искаш ли да се молим за тебе, за да бъдеш и царена и да бъдеш добре? Не, не искам. А какво искаш? Ами искам да станем гаджета с тебе. 7 годишно момиченце иска да станем гаджета. И те се стъписаха и бехме с Димитър Куличев. И тръгнахме, ние трябваше да ходим яко руда. Той отиде от църква да остави някакви книги. Аз седа в колата и на прозореца. Чук, чук, чук. От лявата страна, един дядо. Кажете, какво обичате? Брате, аз съм тоя човек. Кой човек е? Аз съм дядото на това момиче. Аз съм от 4 поколения евангелисти, но бех страшен развратник. Сега детето е на това да рече. Поради разврата, а поради магьосничество също. Идваше тук един брат от Бургас. Ние се молим и за синовете му, защото са нападнати от някакви демони. И той носи шапките си. Не знам дали помните. Тук се молихме на едни шапки и ги помазвам. И той ги занесе там. Не Бургас, от Варна. И той ги занесе, децата се оправят. След 2 месеца човека пак е. Абе, пак се помъркаха синовете ми. Нещо им стана. Пак се молим, те пак се оправят. 3-4 пъти едва. И накрая балдъзата му казала на жена му: правя магии за смърт на мъжете, но магията удара децата. Чувате ли какво става? Правя магии за смърт. Е, защо правиш магии за смърт на този човек? Кво ти е направил? Какво ти е направил? Кво да ги правиш? И така, ония, които го вършат, да знаят, че им дава срок Господ да се свистат, да спрат, да се занимават с гносоти, защото ще бъдат изтребени. И най-страшното е, че всички ще обреме. Но къде отиваме? Ето, чухте какво пише тук. Втора смърт ни чака магиосите. Ако не се покаят. А ето тук. И тук. Първо царе, второзаконие, Амос. Второзаконие, знаете, 18. Магиосниците са гнусни пред Господа твоя Бог. Гнусни. Покойния коврат Томов говори по телевизията. Моля ви, моля ви се, ако намерите яйце или някакви други боклуци, или някаква магия, не я хвърляйте в огън, защото магиосниците след това се разболяват и страдат. Моля ви се, не го хвърляйте в огън. А той началник на магиосниците. Така, по този въпрос достатъчно. Сега ще се молиме. А тук по-надолу не прочетахме какво става и тъй. 13. Когато видите смоковницата, че пуска клоните, знаете, че наблизава лято. Така, когато видите тия неща, които стават, да знаете, че вече е набредил деня и часа, който никой не знае.
нито ангелите небесни, нито син, а само Отец. За съжаление, казах и вече, някои си преминаха братя и те спореха с нас и казах, не, сега Исус е казал на еди кой си. Внимавайте, бъдете будни. Ето, той е заминал в чужбина, оставила къщата си на слугите, дал е власт на различни християни и заповядал е да бъдем будни. Да не би, като дойде, да ни намери, че спим. Какво значи будни? Да мислим върху Божието Слово, да четем Божието Слово, да се молим и да не се оправдаваме, че нямаме време. За всичко имаме време. За всичко имаме време. Това е по тая глава, ако имате въпроси, защото тя е много сериозна. Вие знаете, че върху тая глава 50-ните пастири говорят, че Исус ще дойде и ще ни грабне преди идването на Антихрист. Но тук казва, че няма да се спаси нито един човек, ако не съкрати дни. Нито един човек. Имате думата за въпроси, макар че не е последната събота на месец. Амос, коя глава е? Амос, ти спомена Амос. Ами, сега ще я кажа. Добре. Амос, 9 глава, 1 и 2 стих. 1 и 2? 1 и 2, да. Така, аз ако няма въпрос, ще прочета бележките. Има въпрос. Кажи, брат. Стих кой? 19 стих. Това е в главата, която говориш, която проповядваш. Защото през... Не, само... Ония дни ще има такава скъп. 24 стих пише така. Ония дни, ония дни. Това аз ще кажа само какво го разбирам, пъти ще ме коригираш. Ония дни, това е отказ от време, който започва да тече, когато Господ каже, Бог Отец. И белезите тук са дадени някои, 2-3 белега са дадени. Не 2-3, дадени са определени белези и ги каза белезите. Да? Обаче в другите евангелия има и други белези. Трябва да се дадат двамата, двете маслини дървета, двамата пророци, които да изобличават Антихриста. Така, ето то Антихрист. И трябва да го изобличават не знам колко време там. През което време и коса не има падна главата. Обаче после ще се позволи да ги убият 3 дена и половина ще лъжат на улицата на Ерусалим. И там пише, че целият свят ще ги гледа и ще се радва и ще се раздават подаръци. И аз се чудя как ще ги гледа, ама вече не се чудя, защото има телевизия. Телевизията е в джоба на всеки тие, моите брати и сестри. След това ще бъде построен третия храм. Той не е построен още. Това също ли са белези за тия ония дни, които се споменават тук? Това е горе въпроса. И само да не прекъсвам. И най-накрая тук в 20-32 стих, а ония ден и час, това вече пришествието, така смятам, нали, че пришествието на самия Господ Исус Христос, който никой не го знае, освен Бог Отец. Та тия белези за двете масли на двете двата. Ами има още някои неща. Има още, да. Апостол Павел говори към солунците, че трябва да настане отстъплението. Това е белег. А пропуснал ли Антихриста трябва да се види? И тогава, при това отстъпление, ще се яви омразния, който няма да зачита никакъв Бог и никакъв светия. Никакъв Бог. И сега адвентистът е папата Антихрист. И папата се моли на Бога, папата благославя, покланя се, той зачита Бога. Какъв Антихрист? Ето как се заблуждава.
Тук аз мисля за ония дни, които са преди пришествието, на края на голямата скръб, брат Христо. За тях става дума. Защото тогава няма да може да издържи нито една, нито един човек няма да може да се пази. А не за тия времена, когато ще поставят храма, ще заколят червената телица и така нататък. Това също са белези. Но тук става въпрос за голямата скръб, когато нито един човек няма да може да издържи на тия гонения. А има и други белези. Разбира се, пълно е и в Откровението, и в другите евангелия, и в Деяния на апостолите. Тие уния дни са вероятно след Антихриста, нали така бъркате? Това е след Антихриста. Когато ще бъде... Когато няма да може да се издържа вече. И тук е казано по-накратко. Така. Тук е говори за Евангелието от Йоанна, пета глава, което е сигурно, което казва брат Христос. Мен не ме приехте, казва Господ Исус Христос на юдеите, но ще дойде друг в Своя име, Него ще приеме. И това да се изпълнява. Е, това се отнася за еврейския народ. Мен не ме приехте, но ще дойде друг в Своя име, аз дойдох в името на Отца, вие не ме приехте. Ще дойде друг, кой е този друг? Антихрист. Него ще го приема. Защото според някои тълкователи, богослови, свети казват, че света ще се обърка. Човеците очакват сега голямо благодействие. Но управниците очакват голяма икономическа криза. И тия кризи ще идват една след друга. И целият свет ще се обърка. И ще настанат страшни бедствия. Няма да може да дават помощи. Сега дават помощи на тия в Африка. Ето, докарват ги тук в Европа, защото ще се свършат средствата за помощи. И ще настане страхотна бъркотия. И тогава ще се яви презрение. Ще отстъпат, християните ще отстъпат. Ще останат единици, които ще спазват пълното и чисто Евангелие. Ето, всеки ден аз имам разправи с някои хора. Казва ми, днеска ми се обади една сестра, нападнали се в Добрич да се кръщава втори път. Аз съм кръстен. Ама и Петър Велев два пъти се кръщава. Петър Велев го дава за пример, че трябва всички вие да се кръстете по два пъти. Е, какво е това? И миналия път аз ви казах, 250 и втора година в Римската империя се появяват такива яховисти от рода на яховистите, които забраняват да се кръщават децата, а позволяват да се обрязват. А позволяват да се обрязват. Какво значи това? На които казва апостол Павел, трябва да се затулят устата. На такива трябва да се затулят устата. Тогава се събира в Картаген събор, на който произнасят анатема, който проповядва да не се кръщават деца, младенци, юноши, младежи, да бъде анатема. Кой забраняваше? КГБ, Държавна сигурност. Забраняваха в Русия, в България да се кръщават деца. Обаче аз знам на село, че хората викаха свещеники и дома си кръщаваха децата. Си кръщаваха децата. Ето това, едно след друго ще дойдат отстъпления. И казват, не, те не разбират деца. Е веро, че не разбират. Ма защо ги лишавате от благодата и от Божието благословение? Ако имате някой въпрос или да допълните, или знаете нещо за юдейската война, но аз ви препоръчвам да намерите книгата на Йосиф Флавий, която се казва Юдейската война, и да я прочетете и да видите какъв ужас е било там. И сега, това не го е направил Господ Исус. Господ само се е оттеглил, отстранил се. Защото Той казва, крадецът
идва да излъже, да заблуди, да ограби и да уби. А аз идвам да ви донеса живот и живот в изобилие. Крадеца е той, който върши тия неща. А Исус дойде да ни даде живот, обаче не може да ни даде живот на сила. Трябва хората да се жадни. Обаждат ми се от чужбина. Едно момиче зов за помощ. Брат Петър, идете да се помоли. Ние отидаме с Димчо, звъним на вратата. Майката излива с едно кученце. Викам, дъщеря ви има проблем, да се помолим. А, вие сигурно сте евангелист. Не мога да ви приема. Не мога да ви приема. Викам, какво ще стане, ако се помолим и за детето ти? Не, аз разчитам на медицината. След два дена дъщеря е почина. Всеки човек ще чуе. Всеки човек. Ето, тая жена чу. Тази, тук ли е, Бойка голяма. Ходи там в много голям артист. Такъв беше Калоянчев. И му казва, Калоянчев, ти си на възраст. Извика, бе, кажи Господи помил. А, моля ти, сега не ме занимай с тези глупости. Не вярвам никакъв Господ. Ти след една седмица си замина, Калоянчев. Прати ли човек там да му каже? Прати, Господ праща за всеки човек да му каже. Не ме интересува. Не ми говори. Ето, аз бех тук. Царево, Петър Младенов. Да се молим за изцелението на Петър Младенов. Не, не съм съгласен. Аз съм атеист. Чу ли? Чу. Какво да прави? Така че ние сме длъжни, като Христови посланници и свидетели, да казваме на народ. Извикай, бе, кажи Господи, помилуй ме, бе, какво толкова ще ти се случи? Какво ще се случи, ако кажеш помилуй ме, Господи? Там дига се една ръка някой. Кажи. Аз искам да кажа, брат Лешо, бях в една църква Софийска дука и проповедих отпред, казах, че той е Бог. Кой е Бог? Проповедника е Бог. Еми се дойдат такива. Те се кажат, аз съм Христос. Е, ти пак, ще отидеш ли пак при него? Ще отидеш ли пак да го слушаш това Бог? Не, няма да го слушаш така. Ама трябва ли да го държа, защото може да може да питаш и там? Трошка, всеки може да каже, че Бог може да каже, че лъв или слон, това си е негова работа. Важно е, че ние не трябва да им вярваме. Обаче трябва да бъдат изобличавани, казва апостол Павел. Такива ги изобличавайте, за да не мамят хората. Брати и сестри, моля, помолете се за съпруга ми Станислав. Господ да го помилва и цари. Благодаря ви, сестра Мария. Господ да го помилва. Болен ли е? Болен е, болен е. Болен? Болен. Кой е това Станислав? Не знае. Тя казва, че е болен. Брати и сестри, моля ви да се помолите за Миглена, 4 годишна, да изцери и освободи от болестта й, ваша сестра. Молихме се за Миглена и аз питам, кръстена ли е? Кръстена ли? Дали ти даде за Миглена? Не. Кой даде билеш? Гинка. А, Гинка отнесе дрешката. Ние се молихме на една дрешка и Гинка я отнесе.
родителите венчани ли са, кръстени ли са? Ако не са венчани и не са кръстени, детето е отстранено от Бог. Ако двамата са вярващи, то ще бъде осветено. Моля да ми обясните за оброка, защото един пастор каза, че може да се отрека да ги пазя. Да ги паза ли, че имам три оброка? Моля за яснота. Оброка на жената може да я отмени мъжа, на която не е женена баща й. Така пише Библията, аз не мога да ви кажа. Пастира е казал, освобождавам те от оброка. Ама не пише, че пастира може да я освободи. Ако няма баща? Тя се отговаря. Ако няма баща, не знам. Не ги пази тия оброци, ако зависи какво си дала като оброк. Нали? Оброк, примерно, да изпълняваш някакъв ритуал. Брат Златан, пастир, на фронта обаче не е вярваш. Атеист. И се изказвал, че като се върне жив и здрав от фронта, ще изтрепе всички пастири и всички свещеници. Обаче командира го праща на разузнаване, да хванат език. Германците ходили при един кладенец да си наливат вода. И нашите ги наблюдават и пращат няколко души да панат някой германец, който си пие вода. И това е посред нощ. Пален мрак. И ние наближихме, казва кладенчето, и изведнъж ни осветиха с прожектори и стана като бел ден. И започнаха да ни обстрелват с картечници и аз легнах, вика, в една канапка, в едно такова поточе и куршумите удрат по каската. Дрън, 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 дрън по каската. И аз бех много голем куражлия. Много бех смел. Обаче тогава тялото ми започна да стрепере като лист. Плътта усеща, че е дошъл края. И аз не знам какво да правя и казваш. Света Богородице, ако ме избавиш от тоя ад, на тая дата всяка година ще ти давам курбан. Биха германците, огасиха това прожекторите, неговите приятели убити, Златан нема дръскотина. Идва дома и ми го разказва. Пастир. Е, викам, ти даде ли оброка? Как ще дам оброка, бе? Това е за Стария Завет. Какъв Стар Завет, бе? Ти си обещал, че ако Господ... Ама тя, аз казах Света Богородица. Ама нема Света Богородица, нема Свети Петър и Свети Павел. Ти търсиш Бога. Господ знае какво търсиш. И му разказвам за дат Петър от Марчаево. Той ме покани, даде оброк на 2 май. Всяка година да прави курбан. Коли, една овца и събира целото Марчаево. Наредили маси, аз отидах, той ме сложи на председателското място и почна до мене да разказва. На 2 май пехме под едно голямо дърво. Събрали сме се и почиваме една рота войници. И аз чувам властен глас. Петре, ставай и бягай. Ставам, бягам и викам, бягайте! А зад мен чувам. Ме хори, то се побърка, бе, какво му стана, бе? Следващия миг пада един снаряд, вика, те са се мелили в дървото, те имат такъв обичай, тия артилеристите, да мерят дървета,
пада снаряда, всичко на парчета. На 2 май и казвам. Обаче искам да ви кажа, мои съселяни сънародници, моята съпруга денем и нощем се е молила за мен. Господи, упази мъжа ми да се върне и да се отгледаме децата. И Господ ми проговори. Така че, когато некой е в опасност, другите молете си за него. Е, и какво направи брат Петър от Марчаев? Той е 50-тен христиан. Какви оброци, бе? Как ще даваш оброк? Разбрахте ли ми какво ви говори? Ако си обещал на тая дата, ако съм жив и здрав, Господи, какъв оброк трябва да направи християнин? Оброк, хвала от устни. Хвала от устни да прослави Бог. Много хора, по-миналата седмица, дойде тук една жена и каза, аз нямах се дъщеря ми, нямаше деца. Идвахме тук, молихме си тя за бърмеля и роди. Преди 10 години, аз бех болна от рак. Идвах тук, молихме се и Бог ме изцери. И сестро, 10 години. И можа ли да дойдеш и да кажеш? Да кажеш, няма да казваш, що се моли, оля се моли. Брати и сестри, бех тежко болна, Бог ме изцери. Няма да обясняваш. Еми, не намерих време. Не намерихме време. И аз ви припомням какво казва там Господ в псалма. Изцери ме, Господи, и царен ще бъда. Спаси ме и спасен ще бъда. И аз ще ти пренеса жертва на хвала. Обаче ние, е, аз принасам и жертва. Дали, оня ден ми говорих за може ли едно бебе да прославя Бога, защото говорим, че когато един човек е новороден, то е едно духовно бебе. Когато се обърне, то е едно духовно бебе, не разбира, не знае. Може ли да прослави Бога? Може, разбира се. Бебето в родилния дом, щом се появи, почва да пищи. И все едно казва, живо съм, живо съм. Ако не плаче, детето е мъртво. И затова, когато човек е повярвал, когато е новороден, когато Господ е посетил, когато е кръстен святия, когато е и царен, станете и кажете ме, брати и сестри, слава на Бога, бех пияница, бех такъв, ето Господ ме спаси и цари ме, жив и здрав съм. Тогава какво става? На небесата става празник. Празник става и между нас. Обаче ние си свиваме, ако ни цари, и цари. Сега, преди да ги прочета, искам да ви кажа, да не ми се сърдат, защото са ме поканили във Варна, Балчик, Варна, Балчик, Добрич, Видин. Не мога да отида никъде. Може да отида, но не сега. Значи миналата събота се прибрах с 190 кръвни. Краката ми беха е толкова отекли. Сутринта кръвното ми беше 198. 198. Вие, които и Марито и другите, и сигурно ще ме чуват и другите там, и аз съм от Варна и другите, вие бихте ли тръгнали с 198 на път? С 180 на 90, Бойко го вземаха от Народното събрание Бойко Борисов и го закараха правителствената Бога. Благодаря на Бога. Ето, жив и здрав съм. Ама това танцуване идва от десния бъбрик. Аз се молих и Господ ми показа една тръба вътре с камън. Второто видение беше една купчинка камъни, за да могат да загреят, че става въпрос за камъни. Какви камъни има в човека? Ели в жлъчката, ели в бъбрица.
Направиха ми хореограф там. Ехограф. Ехограф ми да, хореограф. Хореограф танцува. Ехограф, жлъчката е чиста. На десния бъбрек има камък и в уретера има камък. От време на време, като настина, тук ме боли в двата бъбреци и е тук ме реже. Оттам идва и кръв. Тия камъни трябва да изчезнат. Какво трябва да се прави? Панчо ще ми каже и аз знам, че той е прав. Пост и молитва. Точно така. Това е. Това е положение. Е, и молитва. Обаче до тогава, разберете ме, не ми се обаждайте, сутринта ми се обажда сестрата от Добрич. Чакаме те, ела, ама няма да стане сега, бе, не ме занимайте, моли ви се. Освободете ме сега, трябва да се оправи тогава вече, ако съм жив и здрав, ще отида. Не мога с 200 кръв да пътувам. Вие обаче си знаете, ама тия хора там, сега вика едно момче е повярвало, да дойдеш вика да поговориш с него. Едно момче е в Добрич повярвало. И да дойде той. Ами да дойде тук това момче. Тя ни слуша, сега ще ми чуе. Нали, като съм жив и здрав, ходили сме и в Варна, и в Бургас, и в Стара Загора, и Хармани, къде ли не сме ходили. Но сега не мога, разберете ми, сутринта ставам с 198 кръв. Как да тръгна? Къде да тръгна? Но молете се за мен, ако искате. Като се молите във вашите молитви, аз знам, когато някой се моли за мен. Аз го усещам. Святия Дух ме посещава. Амин. Но аз съм си виновен, защото не изпълнявам това, което лекарката каза. Не ме интересуват лекарства, не ме интересуват това и това, обаче като станете на 84 години, ще видите, че нещата благодаря на Бога, че съм от това дереже и че стоя прав тук пред вас. Така че за тия тия оброци зависи, трябва да поговорим за какво човек се е обрекал. Брат Ивана, имаш думата. Имам некролог и велико лото. Починал и една сатана ми е залепила некролога на братът. На шестия етаж, петия, четвърти, третия, навсякъде са ми лепили некролог. Няма да стане. Господ е жив. Тия дето са го залепили, не знам какво ще им се случи. Абе аз се молим, мен не ме е страх, че се ми направя все некога, че ми лепнат некролог. То не зависи от тебе, то зависи от Господ, взима душите, те не взима душите. Тя, за да го направи, това е една жена, тя е болна. Еми тя не е пред. Но тя не е вред, ама се мисли за богиня. Искам да се моля. Тя мисли, че може да лепи некролози. За мене, за Мария, за тебе се моли църквата. Що имаме? Ще се молим. Е, боли колко ти. Вижте сега, има оброк. Когато се венчават, обещават. При имане и немане, при здраве и болест, да се грижи за този човек, но се развеждате. Как се грижи за него? Не може да се грижи. Може да продължи и да се моли за него. Оброка е до там. Или оброк да не ям това или да не ям онова. Оброк да пази събота. Не е задължително събота. Ако си убедена, че трябва да падиш съботата, пази, но няма да можеш да го падиш. Няма да можеш да. Но ако не работиш в събота, няма проблем. Вместо да почиваш в неделя, почиваш в събота. Нали? Аз съм ви казвал, в Израел не можеш да работиш в събота. Не можеш.
защото превозните средства не работят. Не работят, нищо не работят. Само автобусите на тия екскурзианти. Даже ни казаха, не дайте да снимате, защото някои фанатизират. Там зилот може да ви чупи апарат. В събота да не се снимат. Или предупредиха. Минавайте в хотела, ходете в събота пеша. Нямаш право да натиснеш бутона и да се водиш със асансьор. Е, това Господ ли го е наредил? Това човек се го нареди. И сега съм, ако съм в България, ще го паза, това ли? Ако паза събота. Това са... В събота е позволено да се прави добро. Не знам, може да има някакви други оброци, ако сте дали, да давате някаква сума. Не го правете. Откажете се. Аз имах един такъв оброк. Всеки ден да дава за Божието дело поне един лев. И Господ така ме прикара, че останах с един лев. Сложих го на масата и казах, Господи, утре ми трябва 5 лева. Разкладка 5 лева за хлеб и сирене. От утре ми трябва 5 лева. От този момент нищо няма да ти давам, ти ми давай. На другия ден получавам едно писмо от един свещеник, как се казваше, от Враца. Брат Петре, аз си отделям от заплатата. Свещениците, заплатите на свещениците в момента са около 400 лева. Отделям си и съм събрал известна сума и се молих, Господи, къде да пратя тия пари? Младост 1, 78 блок, Петър Иванов Велев. Ти си в нужда и Бог казва да ти пратя тия пари. Вътре в писмото имаше 40 лева. Аз искам 5 лева, Господ праща 40. И така отказах се от този оброк. И разбрах, Господи, аз не съм давал десятъци на баща ми, нито съм му дал всеки ден по 5, по 10 или по 1 лев, а той ми е дал. И затова ти си моя небесен отец, ти ще ми даваш. И така стана. Така че ако имате такъв оброк, сега искам да ви кажа, за това, което тия три жени ми закачиха на ревера с тия черни конци и с тия такива петачета, навързани на печата. Това означава, че тук в църквата се внасят нечисти пари и ми задават на мен. Нечисти пари. Тия нечисти пари ще ви поразят вие, които ги внасяте. Писано е в Библията. Заплата на блудница, заплата от куче, продадено куче. Не внасяйте в църковната каса, защото ще получите проклятие. Една жена дойде у нас с дъщеря си. Дъщеря изплака и каза, че новородена, кръстена със Святия Дух и посещава Божия църква. Но ходи на магистралата и проституира. И арабите, и турците, и тия тирачите и плащат в злато. Златни гривни, златни обици в злато. И тя ги дава в Божия църква. И аз си прочетах тия стихове от писанието, където такава заплата е мерсис пред Господа. И нищо против немам, против брат Борис, Илия, ме срещна и каза, ти бе,
Ти какво се бъркаш, вика, къде ли ти е работа? Коя работа, бе, бе? И каза си там на една сестра, да не дава златните работи тук в църква. Ти знаеш, че ни трябва пари, там строеха това на Мадрид там. Викам, брат Борисе, това е моя работа. Това е лично моя работа. Като дойде един човек и ме пита какво пише Библията, по този въпрос аз да му кажа, е, тук пише такава заплата да не се внася. Това не е твоя работа. Какво стана с там на Мадрид? Ми вземаха им. Работиха, работиха и ми го вземаха. Защо? Ами защото има проклятие там. Затова ако некои тук дават такива пари, да знаят, че поставят. Ако дава пари с цел да нещо, така че и правете си сметката. Пари от... Аз знам, че много хора са ходили, те си признават се, аз съм ви казал примери, моля ми се за болни хора, била е в Холандия и казва, ми бех там проститутка, била е в Германия проститутка, била в Гърция проститутка, била в Италия проститутка. И носи пари и ги внася в църква. И тия пари носи проклятие. Така подозирам, че тия черни такива конци, които са объркани, оплетени, това означава, ами ги дават на мене и казват за електрическия ток, за тарени и така. Брати и сестри, благодаря на моя Бог, че се грижи за мен. Правих изследвания в поликлиниката. Всичко е нормално. Слава на името на нашия Господ, сестра Гинг. Ето, кажете го, брати и сестри, поздравете Бога, бе. Кажи, брат. Аз искам да прослава Бога за това, защото миналия път ние се молихме за Доротея, че има операция. Да. Тя се отвърна към Бога искрено, с искрена молитва и операцията мина успешно. Слава на Бога! Слава на Бога и брати и сестри, искам така да ви споделя, че във къщи имам една икона на Исус Христос и ореола започва да свети в светло синьо. И тогава аз се подсетих, че трябва да благодаря. Ето сега и на вас ви казвам, всички да знаете. Слава на Бога! И слава на Бога! Благодари ми, че всичко е минало добре. Да е жива и здрава Доротея! Има неща, които не ги знаем. Не дейте да бъдете много сигурни. Става въпрос и за иконите. Може да питам нещо? Когато след 9-ти подгониха християните, училището през лятото беха натрупани в една стая, натрупани чинове, така че от вътрешната страна на външния прозорец имаше образи на Исус Христос. И там се събираха хората да гледат и дойдоха и ги разпръснаха, измъкнаха чиновете и свалиха прозорци. Господ върши най-различни начини според вярата и нивото на човека. На един това ще види, на другия друго ще види. Нали, много хора не ми вярват на мене, че аз по време на молитва молих се и видях, че един пламък от дясната ми страна скочих и помислих, че библиотеката се е запалила. Пламък гори до библиотеката. Коленичих отново и на същото място виждам един ангел в бели дрехи, стои, т.е. на коленичеле, но тялото му е така и така. А аз бех се подпрел и така се моля. И разбрах, че той ми показва не така да се моля, а така, когато тялото е вертикално, то повече нема да се измори толкова. Ние си мислим, като кажеш така, че нема да се измориш. А ти се изкривиш и разни мускули са под напрежение. Видял съм го. Другите, видял си, то ти се е сторил. Еми,
Аз знам, че съм го видял и прославям Бога. Други са видяли нещо друго. Прославяме Бога за слава на Бога. Брати и сестри, моля ви да се помолиме за Николай. Господ да го изцери. Беше в болница, правиха му изследвания, разни лечения и диагнозата е гастроензопагеална рефлуксна болест с езофагит. Дали някой какво знаеш? Брат Колев. Брат Колев има също. Той преди, може би... Е, имал преди. Чуваш ли? Брат Колев имал преди, нема го вече. Се молим и за Николай, че се оправи също. Всичко е въпрос на пост и молитва. Аз мога да кажа. Това е човек, който често му се повръща и така, без да знае, повръща. Нещо се повдига. Да, повдига го се и... Ами, ще се молим и за тебе, брат. Връща се храна. Тежка храна. Връща се храна. От стомаха в кръвопровод. Призовах Господа в ден на напас и Той ме избави и сега прославям Неговото име Дергин. Слава на Бога, брат Дергине! Тука ли е Дергин? Да, тука си. Бог да те благослови. Брате и сестри, да се молим и за нормализиране на кръвната ми захар. Господ да ме срещне с подходяща жена, да създам семейство и дом по Божията воля, ваш брат. Амин. Господи, молиме те, чуй желанието на Твоя брат, това е по Твоята воля. Брати и сестри, да се помолим нашият Господ Исус да подейства в сърцата на онези, от които зависи да възстановят неправомерна изтеглената сума за ток и газ без сключен договор. Изтеглен. Ами дай Боже Господ да подейства. Проблемът се отнася до тъщеря ми. На мен беха ми начислили за вода. Не помня колко беше. 50 кубика ли, 60 ли. То е било 5 или 3 кубика. Те стървали една нула. И понеже аз съм на разплащателност. Метка и ми го отдържат там. Кво ми отдържат? За вода. Много, абе как вода бе? Може ли аз 50 кубика сам човек? И написах една бележка на вратата, като дойде времето за... Нали, отивам на село и пиша отдолу. Имате грешка, не съм източил толкова кубика. И после цяла година не плащах за вода. Възстанових ми. И те правят грешки, те са човеци сега. Ама не мисли ли, че един такъв човек не може 30 кубика, 50 кубика. Брате и сестри, подкрепете ме в молитва Бог да премахне болките в гръбначния стълб, пердето и усили слухът ми. Бог да ви благослови, сестра в Бога. Вярвай, сестро, че за Бога всичко е възможно. Няколко сестри беха изцелени. Сестра Здравка беше едната. Имаше пердено окото, слагаше някакви капки. И тя се усъмни, отиде при друг лекар. Той казва, за съжаление, трябва да потвърда диагноза. Намери очен лекар, техна роднина. Отиде при тази очна лекарка и тя казва, Здравче, за съжаление, това е диагноз. И ние се молим за Здравчето, молим се. По едно време окото и почва да се възпалява нещо, да сълзи. И тя отива при първия лекар и казва, бе, да не си ми
объркал капките, слагам някакви капки и нещо става с окото. Я да видим, слагам. Какво перде, бе? Ти нямаш перде. Ами, нали, ти видя и ми каза, че е перде. А, нема го. Ето, нема го пердето. Нема я тук. А, тук е стара Цветанка. Пердето, та не стара ката. 12 диоптера. Нищо не вижда. Отива на конференцията на Осбор. И сега някои говорят, е, Осбор не е никакъв такъв евангелизатор, никакъв там, той говори велики работи, това не е така. Ама е, защо? Сестра Цветанка знае. Защото по време на молитвите на Осбор, сестра Катя вижда, че нещо светва на окото й. И казва на сестра Цветанка, абе нещо светва на окото. Тя вика, бе, мако и слушай сега, светна му ти. Абе нещо се слече от другото око. Абе мако е. И сестра Катя идва и аз си давам Библията. Отваря там за Елисей и за Нейман и прочете без очила цялата глава. И тя беше от Лоди. Отива в Конгрешанската църква и дига ръка да свидетел. И разказа цялата история и пастър. Абе аз сега да идвам, ние ги знаем и тия царения. Това Осбор не е от Бога. Това Осбор не е от Бога. Осбор не я и царил бе, брате. Господ те е царил. Ама той се е молил. Кажи, брат, пътя. Аз точно за това исках да свидетелствам, защото си я спомням да я каза, когато чуваше и не виждаше. И казваше, деца, молете се за мен да проблемя. И да мога да чета Библия. Това си го спомням. И след това си спомням, не разбрах кога е станало, но след това си спомням... Ама четеш, а дъщеря и казала, това е невъзможно. И проблем. Това е невъзможно. И тя отговори. За човеците е невъзможно, но за Бога всичко е възможно. Моля ви, подкрепете ме сестра Русица. Господ да намери работа за нея. Има работа само тоя месец. Милост за работа, Господи, това е по Твоята воля. Сестра Траяна моли да се молим и за нея, че рамото я боли. Ваша сестра, сестра Траяна, да носи по-малки тежести. Кажи. Аз искам да благодаря на Бога, че като се събуди тази сутрин всичко ме болеше. Главата всичко ме болеше. Затоплих си малко краката, викам Господи, помогни ми, изцели ме, поник това дяда и с мен е духна настинка. И тук дойдех с главоболие, беше ми много криво, обаче благодаря ти Господи, сега ми няма. Слава на Бога! Сестра Здравке, какво ще кажеш за Божи гроб? Да благодаря от сърце на нашия Господ за това, че Той помогна да се сбъдне една много голяма мечта в моя живот. Благодарение на Него Той отвори сърцето на сина ми, за да поеме разходите ми и да мога да посета святата земя там, където, както и вие казвахте, където Исус е гледал, където е ходил по тези места с учениците си. От сърце му благодаря. Искам да му благодаря за това, че въпреки много голямите горещини и много голямо беше ходенето. Програмата беше много сгъстена, но даде сили да издържа. Не съвсем на края на опашката, а по-напред да бъда с всички. И за друго да го благодаря. Дойде в нас малкия, по-малкия внук на сина ми с едно кученце на 3 месеца. Обаче аз съм слагала отрова, защото време на време мишки се показва, се появяват по къщата. И то се пъха навсякъде и се пъхнало на едно място, където има отрова. Аз съм я забравила да извада. И вечерта беше 22 часа минаваше. Когато той видя, че нещо яде, много се притесни, ходихме до ветеринарна лечебница, лекарката пък беше на адрес, обаче ние се молихме през това време, Бог не позволи това кученце да му се случи нищо.
живо и здраво остана и благодаря на Господа, че запази живота на кученцето. И за всичко му благодаря. И слава на Бога. Слава на името му. Добрия топалин се грижи и за добитъка си. И за, за животните си. На мене ми оставило много тъжно, тъжен спомен. Една кокошка влезнала там в градината и аз замах една бучка и така пърлих, без да е цела, тя беше от левата страна, ударих я, тя се обърна, погледна, но е много тъжно, падна и умря. Тая кокошка ми е се в главата, дето съм я ударил. Какво като е влезнала градина? Ще попасе малко. Ама какво да правим? Добре, ще се молим. Кажи, сестра. Само да се помолим за братовчет ми Кирил. Какво става с Кирил? Много зле. Зле? Под кръста надолу е зима. О. И едва му говори, едва не зле. Добре, се молим и за Кирил. Здрав Кристо. Това съм еди и не изявам. Става тук. Се чува. В сряда, събота, вечерта беше студено в провинцията. Облегал се нещо ми се студено, студено. И вечерта вече съм болен и си мислих, сега това за стинкане, обаче разбрах, че е грип. После съм прел, както е рабра. Помчо вас се моли и викам Господи, така кратичко, на умли, на глас. Имам толкова работа сега, не мога да боледувам. И в четвъртък вече некъде към обед почнах да се възстановявам. Не знам, за аз от грип друг път съм боледувал за един ден, дали човек може да се възстанови. Мълчи, моля ти себе, като му говоря, мълчи. Има уважение към други. Почти ти ще говориш. Не е грип. Това е твое мнение. Добре. Уважавам който не е. Аз имам също право на мнение. И благодаря на Бога, сега съм тук, само че още чувствам немощ, Господ. Ще се оправи. Нуждите са ми в 7 области, Господ ги знае. Благодаря на Бога. Сънувахте, брат Христо. Има и други вируси, не са само грипа. Ма те и другите, Господ, че ги унищожи. Аз го сънувах, брат Христо, че минава през една река и така по камъчета мина и мина реката. Така ще се оправиш. Слава Богу. Само, че след това отиваме с тебе на някакво събрание, някакъв салон. И като влезнахме вътре в салона, тигри, такива лъвове, пантери. И една пантера, като ме подгони и дойде и се легна тук в краката ми. Аз все едно я усещам, както котката го си, усещам като рака между краката. Легна ми в краката, а аз викам, тая ми изяда вече, черна, страшна. И тя ми проговори и вика, ами аз се оплаших от теб, защото мислих, че ти имаш нощ и ще ме заколиш. Абе, как ще те коля, бе? Нема да те коля. Каква е тази пантера? Кажете ми тълкованието. Добре, аз ли съм там, бе? И ти беше напред, а след това некъде ти изгубя. Ти мина през рекичката и така стъпваш по камера. В събранието няма хора, само ти и аз и... Не си само ти, има хора, но вътре лъвове, тигри, пантери. Кои са тия лъвове, тигри и пантери? Това са духове. Това са бесове. Това са бесове. Да ни пази Господ. Да пази Господ, а тази пантера не знам каква е. Господ, но аз се оплаших много, тя се спусна срещу мен, легна в краката ми и така чувствам с краката козина ти. И проговори, оплаших се, защото мислих, че ти имаш нож. Викам, нямам нож. И си търнах и търнах така по жепе линията, по край жепе линията и оставих това събрание. Извинявам, че пак те прекъсвам. Да се моли Господ, като ни дава видение, да ни... Да даде тълкование. Да. Да, и да може тази информация да използваме по най-правилен начин за Негова слава и за наша радост. Това е само моя молитва. Ами, сега ще ви кажа за това, аз съм ви казал за това, този сън за лъва в Саранци, нали?
са ном един лоб траваден на шосето. И аз отивам натам, обаче той се изправи срещу мене и вече ще хвърля върху мен. И аз се върнах назад. Назад и влезнах в Саранци. Като влезнах в Саранци там до пенсионостанцията, знаеш, като си минал в Саранци, глава легна и ме гледа така усмихнат. И аз се чуда какво става. А точно там на разклона за гарата, аз там нарушавам скоростта. Тя е 60 км, аз си карам с 90. И там ме чака лава, защото съм нарушен. А през Саранци минавам 45-50, гледам да не съм над 50. Винаги спазвам. И като дойде в Саранци, лава легна и се усмихва. Защо? Защото няма власт над мене, защото спазвам правилата. И затова маса хора катастрофират, защото карат с 100-200 км. Сутринта казаха един там по булевар България с 100 км мило. И те го засекли са. Кажи, брат. Искам да не подсветите в молитва, съпругата ми е болна от диабет. Да се молим за мен. За кой? Болна е от диабет. Диабет. За жена ми. За съпругата? Да. Моето желание е да пасвам, защото се молим за нея, Бог да допасва. Амин. Диабета е демон, трябва да го гоним. Кажи, брат Павел. Пак да се помолим за майка ми. Как е Стравески? Бе, по-добре. А тя колко години ста? Проблеми Господ знае. И мен ми на тогава гърло. Наболева гърлото. Понеже брат Христо каза, че е чувствал студено. И аз, като съм дома, студено ми. Погледнах термометъра, 23 градуса. Как ще ми е студено? Слезнах с асансьора долу, качих се нагоре по стълбите пеша и се загрях. Ето, търсете начин да се стопне. Ма не може 20 градуса, защо ще ми е студено? Добре, друг има ли да прослави Бога? Така, кази страбо ги. Аз имам нужда, Бог я знае. Не чу? Имам нужда, Бог я знае. Имаш нужда, която Бог я знае. Да. Амин. Господ да подей. Наистина Бог знае абсолютно всички нужди. Кажи се. Бог. За жена моя. За работа. Приятел на Ина. Аз съм предлагала това преболно в крак с Ина. Ирина. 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 Ще се молим. Добре. Така. Друг. Кажи. Да. За семействата на вярващите. Да, да, разбрах. Ще се молим. Ами, дявола си нема работа. Той се старае точно вярващите да ги. Така? На вярваща, на Виденица сме казали. И аз минавам там, то сега не е, ама направен един хубав превод и аз бутам бебешка полищане. Ама затрави дума си бебе, вътре няма. Не те разбрахме. Накрая не разбрах. Минаваш от там, тая призорка. Излеса хубаво. Разбрали? Защото това са важни неща. Минала е. Не вярваш та призорка. Не, тя вярва. Вярва, тя е слъха на Винери, дето на Марко Кирова. И там ще има салон. И аз сънувам, че е, както там нали, може да се минава, обаче е така направено, точно пред нейния салон, много хубаво. И аз минавам и с една количка бута, бебешка количка, такава. Да. Да, но не, сега не си спомням, имаш ли бебе вътре или... Може да имам. Може сигурно имам. Ами може тук да има призорка, на която е очистен салона и там е много хубаво. Сърцето е очистено, къщата е очистена,
Така че може да не е точно тази призорка. Добре, изправяме ли се? Добре. Кой? Къде? А, Кирчо. Владимир? Кирил. Кирил, остаме и чакаме. Слава да бъде името ти, Господи, благодарим ти за този ден, че ти и събра на това събрание да се получаваме от Словото, да внимаваме на пророческите писания, че всичко се е изпълнявало и всичко, което още не се е изпълнило, непременно ще се изпълни, защото ти казваш в тая глава, небето и земята ще преминат, но думите ми няма да преминат. Амин. Дай ни да осъзнаеме, че това е Слово на живия Бог. Да внимаваме, да не го изопачаваме, да не се отказваме от него. От едно или друго Слово. Да, Господи. Защото сме свидетели, че много хора отричат духовното кръщение. Да, Господи. Отричат дарбите, отричат пророчества, отричат видение, отричат говорене на езици. А всичко това е Божие Слово. Ние приемаме Божието Слово от Матея 1 глава до Откровение 22 глава. Всичкото писание е Богу вдъховено, полезно за поука, за да направи вярващия човек годен за добро дело. Затова те молим, ако нещо сме съгрешили против Словото ти и сме говорили неща, които не са такива, каквито са, молим ти да ни дадеш видение, откровение, разбиране и да приемаме цялото Слово. Господи, молим ти да ни дадеш любов към всички Божии чада, към всички християни, православни, католици, евангелски, християни и към всички човеци. Защото ако вършим каквато и да е работа без любов, там теб те няма. И това те молиме, Господи, помогни ни да изпълним това, което ти помоли Твоя Небесен Отец. Отче, желая да бъдат всички едно, както сме ние с Тебе. Те в мене и аз в тях. Всички да бъдат едно. Господи, помогни ни да оставиме дребнавите неща, различия, които човеците си измислили и да приемаме човеците такива, каквито са. Ние сега те молим и за тия бележки. Ти ги знаеш преди да бъдат написани. Ние те молим да изпълниш молбите на тия наши сестри. Молим те, Господи, отново за брат Неделин, който е в отеснение, атакуван от нечестив дух, да го развържиш, да го освободиш, да го изцериш. Да разрушиш делата на дявола в духа, душата и тялото, в ума и сърцето на Неделин. Амин. Смили се за него и за целия му дом. Молим те, Господи, сега да минеш от глава на глава, от сърце на сърце и да ни изцериш с силата на изцерението, която е в Твоето име. Изцери, Господи, главите ни. Изцери ушите ни. Изцери очите ни. Изцери гърлата ни. Изцери хранопроводите ни. Изцери сърцата ни. Изцери белите ни дробове. Изцери черните ни дробове. Изцери жлъчките ни. Изцери бъбреците ни. Изцери костите и ставите ни. Изцери кожите ни. Изцери душите ни. Изцери, Господи, всяка болест и всяка немощ в Твоя народ. Господи,
Молим и Ти за мир в България, мир в София, за мир в Йерусалим, мир в Израел. Господи, Твоя народ се върна отново и ние знаем, че там има евангелски църкви, католически, православни църкви и ние Те молим, Господи, да привлечеш Твоя народ към себе си и да изпълняваш обещанията си на добро, които си дал на Авраам, Исаак, Яков, патриарши. Да ги благословиш, да ги опазиш от всичките им врагове. Да благословиш и да опазиш България и да опазиш страната ни от природни бедствия, които вилнеят по целия свят от бури, урагани. Молим Те, Господи, да вразумиш нашите управници, да се застъпват за децата на България, да влезне това вероучение в училищата. Господи, смили се и за това малко създание, това момиченце Елеонора. Смили се за него и помилвай го, благослови баба му и цари ги и съвършено здраве им дай. Алелуя. Господи, молим Те за братята и сестрите, които ме поканиха в Добрич, благослови сестра Петка, децата и другите брати и сестри, църквата 50-на и други църкви. Молим Те, Господи, за брат Ясен във Варна, за семейството, за дъщерите му и за всички уния, за които миналата година излезнаха да се молим, ето беше половината църква и имат проблеми, както и ние, както и те. Тялото на църквата е болно. Причината не е в Тебе, а в нас, Господи. Молим Те да ни опазиш от всяко отклонение, от пълното и чисто Христово Евангелие. Защото има опасност да попаднем под проклятие, според думите на апостол Павел към галатяните, който проповядва нещо по-друго, да бъде анатем. Молим Те за тия, които проповядват нещо по-друго, попаднали под лъживи учения, помогни им да се стреснат, да се опомнат, да се свестят, за да не попаднат под проклятие. Господи, аз вярвам, че Ти това, което ми откриваш в три или четири съдища за магиосниците между нас, е от Теб. И затова Те молим и тия три жени да ги съкрушиш, да ги спреш, да ги освободиш от магиоснически дух, от дух на контрол, който ги кара да бъдат амбициозни и да вършат неща, които ще ги пратят в огненото езеро. Моля Те, помогни им да се свестат и опомнат като магиосниците в Ефес и да изгорят книгите си, ако имат такива. Амин. Аз знам, че из България се проповядват, се разпространява книгата «Черна и бяла магия». За съжаление, някои от тия книги се намира в домове на християни, или по-точно на фалшиви християни. Помогни им да изгорят тия книги, да изхвърлят това проклятие от домовете си. Алелуя! Господи, смили се за нас и помилвай ни, помилвай домовете ни. Алелуя! Защити домовете ни, бронирай домовете ни, бронирай роднините ни. Моля Те, привличай към себе си ония от нашите роднини, които не Те познават, да Те познаят, да повярват и да се прибавят към спасяващи. Смили си за ония, които са болни от щитовидна жлеза и цери щитовидните жлези на сестрите, които имат този проблем. И цери ги, Господи,
За тебе това е напълно възможно обмяната на веществата да бъде в нормални граници. Молиме ти за тази жена, която има проблем, съпругата на това нашия брат, боледува от диабет, мамри този демон на диабета, да напусне панкреаса и кръвоносната система, да напусне тялото и, и да отиде там, където Бог е определил място за него. Господи, не знам каква беше тая пантера, но те моля, ако това е човек, ако е жена, да я доведеш до спасително покаяние, да я освободиш от този дух. Моля те, Господи, ако това е демон, който се набира в краката ми, може би това е отичането на краката ми, да смамреш този дявол, и ако това е магиосническият дух, изпратен от магиосницата Мария от Мирково, да го смамреш, да напусне краката ми и дома ми. Смили се за Твоя народ. Господи, помилвай всички наши братя, благослови подобни събрания в този град. Днес и утре. Молиме Те на всяко място в утрешния ден, неделен ден, където ще се отслужва Господна трапеза или ще се чете Твоето Слово. Моля Те да изливаш Духа Си и силата Си върху нашите брати и сестри. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас, Души Святи, и според Твоето обещание, Господи, очисти ни, както си чисти злато. И нека ние да бъдем Твои деца и Ти да бъдеш наш Господ Бог. Издигам тия бележки, които Ти ги знаеш, и бележките от миналата събота, които също ги знаеш. И Те моля всичките тия нужди да бъдат представени пред Небесния престол на Бога. И Те молим, Исусе Христе, нашия ходата и ходатайства и за всяка една от тия нужди, за да бъдат разрешени и моите брати и сестри да получат изпросеното от Тебе, живия Бог. Смили се, Господи, за сестра Русица, която иска да намери работа. Остава един месец работа на тая работа и след това остава безработна. Ние те молим да я заведеш при работодател, който да бъде работата по силите и възможностите й. Бъди с нас и в утрешния ден. Пази ни и през нощта, и през деня. Молим те, опази ни от настинки, от грипни епидемии, от различни заболявания. Пази ни по пътищата, пази ни от духа на Антихриста, от хитростите на духа на лъжепророка. И нека да бъдем под влияние и ръководството на Святия Божий Дух. Молим Те за сестра Веса, майката на брат Пламен, тя е на преднала възраст. Покажи милост към нея, подкрепи я в старините. И отново те молим за дома и на Неделин и неговия дом. Молим Те за брат Димчо, често го кара неговия началник, може би и сега е по морето, по Созопол, постоянно пътува по пътищата. Пази го от пътно транспорт и происшествия, пази го от пияни, другирани шофьори. Пази го да се прибере жив и здрав. Благослови целия му дом. Моля те, бъди с нас и в утрешния ден. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с това, че твоя син ни е научил, Отче Святи и праведни. И като се молиме, да казваме,
Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дългове наши, както и ние прощаваме на нашите дълги. И не ни поръщи в изкушение, но и прави нас избави, защото е то царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е само, и който заради нашето велесене и заради нашето спасение, слезе от небесата и се съплати от Дух Светия и Дева Мария и стана човек и бе ясна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Света Ти, Господа, Животворящия, който до Отца изхожда, комуто се поклоняваме и благославяме на радост от Отца и Сина, и който говори чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме обращение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молим Ти за тези дрехи. Освети ги, Господи. Молим Ти силата на Святия Божи Дух, невидимата сила на Божия Дух, да мине през тези дрехи, те да бъдат осветени. Освети и хората, които ще ги получат. И когато дрехите бъдат докоснати до телата Ти, в името на Отца, Сина и Светия Дух ви заповядваме, болестни духове напуснете, телата им напуснете, душите им напуснете, духовете им напуснете, домовете им напускайте, жилищата им и отивайте там, където Бог ви определил място, не се връщайте върху други души. Да, Господи. В името на Исус. Амин. Амин. Господи, моля Те, ето сестрата изповяда нещо. Ти казваш, ако изповядаме греховете си и се молим един за друг, Ти си мощен и силен да ни разбереш и освободиш. Тя изповяда, че има в нея дух на лакомия. И затова Те моля, душе, лъжливи, болести, напусти тялото на тази сестра, освободи я от лаковията, освободи я, Господи, развържи я и дай спокойно да се храни, дори и да пости за Твоя слава и за нейно добро. Амин. Не бой се. Може ли аз да се помоля на това? Чакай сега, ти. Сега ще кажем видение, да. Ти сега. След малко. Брат Янко, на сестра Сенка, прати ми среща на пазара и вика: брат Петре, много високо кръвно.
Ами викам, намали яденето. Еми да го намала, ама като ме е хванал един вълчи апетит, ами вълчи апетит, ще трябва го намалим. И аз трябва го намалим. Значи миналия месец намалих много храната. И храното 140, 135, 150. Сега си похапвам, а имах видение, аз съм ви казал, Господи, откъде даде това кръвно налягане? И виждам ръката ми. Кебапче, кюфте, кебапче, кюфте. От тук, от тук даде кръв. Намалете месищата, минете на вегетарански кръв. Казвайте, брат Христо, казвайте. Когато говорише за нечистите пари там, които се внасят тук, си спомних преди време от едно откровение, аз го кажа, пък всички да разсъждават. Някои души с дарове, трудови дела, искат да замажат греха. Точно това казвам и ми се припомни това нещо. Нали чухте? Някои души по този начин искат да замажат греха. Искам да ви кажа нещо, от опит ви казвам. Никакви добри дела, никакви, не могат да заменят смирението и послушанието. Не могат. Колкото и добри дела да извършите, ако не се смирите, нищо не струва. И ако не сме послушни на Божието Слово, делата няма да ни помогнат. Делата са вследствие на това, че сме станали християни и че сме станали послушни на Божията воля, на Божието Слово. Ако не са следствие, Бог не играе на тото и на комар. Не може да му кажем, Господи, ето давам ти една кокошка, върни ми един кон. За съжаление, това е в проспериращите християни, в тия секти, дали трябваше да ви донеса един тефтер на покойната Валентина. Вътре има такива заклинания. Господи, давам ти 1000 лева, нека да минат през Вселената и да ми се върнат 10 000 в евро и лева кеш. Така си е писала жената. И това са мантри, които тя ги повтара по 10 пъти, за да стане. Няма да стане. Не може да се пазариме с Бога. Но, ако го давате, извинайте, че малко ви задържам. Нали, чета за сега една книга за Йоан Павел II, който е посещавал. Методисти, баптисти, католици, православни, такива мюсюлмани. И дава един пример за това, което пише в Корана, как да дава. И там е записан, който дава за Божието дело, за да го видят хората, прилича на скала, върху която има малко пръст. И този човек засява тая пръст и чака тя да даде плод. Нали, това, което ни вижда, че даваме, то трябва да даде плод. Обаче започва да вали дъжд, земята се слича и камъка остава гол и не дава никакъв плод. А он, който дава, без никой да знае, без лявата ръка да знае какво дава десната, прилича на разорана, добре обработена земя или градина и той, който сее, ще получи 100-кратно, 60-кратно и 30-кратно. Това го имало в Корана. Колко прилича на това, което казва Исус. Да не знае какво дава лявата ръка и десна. Това, нали, Господ е дал на брата, не можем да се откупим. По никакъв начин. Господи, ще дам да си продам къщата, ти да ми простиш греха. Нема нужда да продаваш нищо, бе, сестро, братко, бе. Кажи, прости ми греховете и той ти прощава. Нема нужда. Кио пазарлъци не са угодни. Нали?
с тези дискуси, но аз съм виждал на времето, оп, 20 лева пуска някой брат води и цялата църква го вижда. И аз му казвам на вратата, изгоряха ти 20-те. Защо? Цялата църква види. Е, какво да правя? Е, така си ги смачи и сложиш тук. И сега направиха такива чувалчета, нали, и минават така, те пуснеш вътре да не се вижда. И това е правилно. Това е правилно. Но, верно, има обещание. Пръста раздаде на сиромасите, правдата му пребъдва вечно. Но това трябва да бъде от любов. Това трябва да бъде не по сметка, а по любов. Не може да ни се простат греховете, като даваме пари да се построят църкви, примерно. Нали? Знаете, това е пример, че отишъл там един богатаж в рая, обаче свети Петър, някой басов ли, кой го е писал като разказ, го пита, казва и сега какво си правил. Ми направих църква в Мало Конаре, направих мост в Пловдив, направих чешма на родопите, направих един коси. И той слага там на кантара. Обаче нещо много тежи тук на другата баланс, или как да наречем везна, има само една капка. Една капчица. И той му казва, давай още, казвай друго. Еми, това правих благодеяние за църкви, за болници, за не знам какво си. Обаче там стои капчицата. И тогава той му казва, когато направи моста в Големо Конаре или къде беше, на моста, откривахте моста, седеше един просек. И когато мина покай просека, ти взема едно камъче, пусна му в ръката и каза, човече, от камъни е направен този мост. Тогава от този просек се изтъркулни една сълза. Ето, тая сълза не можеш да я купиш ни с църкви, ни с мостове, ни с чешми. Разбрахте ли? Да. Това е. Много трябва да бъдем внимателни с такива болни хора. Имаш един Гошо във втора 50-на, неговата майка е написала такива много покъртителни примери, когато някои са го отминавали, оскърбявали и са го, затова ходеше с патерици. И така се е родило момчето. И очаквал някой да си го заговори. И се е намерил един войник. И той се е разплакал, че някой му обърнал внимание. Ето. Някой да обърне на Кристина внимание. Някой да обърне на Кристина и на Емилия. Там, на брат Николай, на децата. Да им обърне внимание. Разбирате, за тия измъчени душички да поговорите с тях. Ние говориме с дни. Говориме, говориме, говориме. А те там затворени. Да им кажете нещо. Или да ги изслушат. Добре, казвай, брат. Не делим или не делим или не делим? Не делим. Виждам за момент някакъв душ и отдолу горе тече вода от него. Нещо не е вред душа, но водата, която тече, е чиста. Измива го Господ, това е добре, мие го. Ами продължавам. Можеше Бога за управниците да даде благоволение, така това чувам, това казвам. Нечестиви човеци праведни дела не могат да вършат. Нечестиви човеци праведни дела не могат да вършат. Чувам. Еми, какво да прави? Въпреки, че Господ мога да ги използвам аз. Бог използва нечестивите. Бог използва грешници. Бог използва управници, политици и така нататък. За съпругата с диабета, брат, отиде ли си? А, отиде си. Букет рози, обаче увехнали. Букет рози, но увехнали. Увехнали.
когато се молеше за, казваше Господи, твоите деца така, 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 дойде ми този стих от Галатяни. Всички са Божи чеда чрез вяра в Исуса Христа. Чеда са ние, които са с вяра, защото в катехизиса, брат Патриков, тук ли е, ти ми даде един катехизис и там пише нещо, което не е верно. Невярващите човеци са чада Божи, а вярващите са синове Божи. А Исус каза там на фарисеите, вие сте от баща дявол. Защо не можете да слушате Словото? Има хора, които като Каин и за Каин, казва апостол Павел, той беше от дявол и уби брат си. Ами, не всички са Божи чада. Божи чада са ние, които вярват в Бога. А всички сме творения на Бога. А Той пък иска всичките Негови творения да се спасат. Да се спасат. Но ние, които хулят Бога, псуват Бога, ругаят Бога, как ще бъдат Негови чада? Добре. А пък апостол Йоан казва, чадата Божи и чадата дяволски по това се познава. Всеки, който обича братята, от Бога е роден. Който мрази, не е от Бога. Не е от Бога. Мразещите християни не са от Бога. Християните, които мразят, други християни. Православните мразят католици. Католиците мразят протестанти. Не са от Бога. Макар че не личат себе си християни. Само ние, които обичат братите, те са от Бога. Казвам. И когато издигне бележките Господи, да, нужда и изпросени от Тебе, така се молиш, има един стих, който не го знам точно, той гласи горе-долу така. А Бог е силен и мощен да направи несравнимо повече, отколкото ние сами и искаме или мислим. Защото ти някой път си казвал, искайте големи неща от Бога, не такива само дребни. Искайте само малки, искайте големи неща. И сега да изповедам нещо, брат Петър, той е късно малко, обаче са се стражили преди две седмици, може би беше, се молихме тебе за дъжд. За конеша? Да. С нея, с ние сме съвселяния, така да се каже. Мили. Молихме се с нея там на Негушево за дъжд, че има и такива пукнатини в земята и чакаме звяра. И аз чул глас, че ще има дъжд, обаче този глас ме излъга. Господ, и нямаше. Няма дъжд. Господ да го смъмри и да ми не сили да не се грешавам, да не отварям врата на лъжливи духове, да ме лъжат и аз лъжа другите. Амин. Ами виж какво, е така го изобличава и винаги, когато е лъжа, казва и го не го скриви. Казвам по небе да, срам. И той ще се махне. Противете. Амин. За Росица, още преди да се молиме, ми дойде едно видение. За работа. Значи виждам пожарна кола с дълга сгъваема стълба. Какво ще рече, не знам. Трябва да гаси пожари, ама какви пожари ще гаси? Не знам. Моли се, ако сме съгрешили, да ни даде Господ яснота за покаяние и за поправление. Виждам стар касов апарат, имаше едно време едни много стари апарати, такива с една ръкохватка и се натискаха там едни копчета и плазгачи, това виждам, сив, светло сив. Така, за изцерение на много болести. Псалом 1:22. Моли се, ти са много болести. Ами трябва да псалом не само да го четеме, едно, но да го изпълнявам. За защита на Израел и на други държави, но специално за Израел това, което и друг път съм чувал е и ми се потвърждава, Израел ще бъде възстановен такъв какъвто си беше, но в усилно време.
Значи виждам една двойка мъж и жена. Жената е с бял костюм или рокля, мъжът е с черен костюм. Това може да бъде двойка, която да иска да помага в отглеждането, или двойка, която няма деца. С една дума приемно семейство. Така ми се дава, не знам дали е така, но ми така ми се дава. Стройни, високи мъж и жена. Като младоженци изглежда, че от жената е с бяла рокля, мъжът е с черен костюм. Но това е. Така. За попадналите подлъжливи учения. Значи виждам глава на петел. До тук както е шията и глава. Попадат в лъжливи учения уния, които, в които има гордост. Защото тия лъжливи учения и гаделичкият слуха и те се възгордяват. Така за опазване на домовете ни и на семействата ни виждам старо оръдие от Втората световна война. Стои така, паркирано. Жена болна от диабет. Лисица върви. Дух. Диабета е дух. За пантерата, която е легнала в твоите крака, значи виждам белезници хвърлени на пода. Е така, лежат на пода. Белезници, ама за ръце. Явно са освободени. Някой е освободен, нещо. Може да е някакъв дух, който е напуснал някой човек. А да, за това го казах за, за него. Да. За бележките. Първо видях един гълъб, който стоеше кацнал. И след това този гълъб излетя. Бял гълъб. Святия дух помазва бележките и дръхите. За русица, за работа пак се моли втори път. Значи штангист дига лека штанга. Е, точно, тя не става за штанга. Не, просто казвам. Може би трябва да преодолее някаква лека штанга. Някаква тези, да. Па де да знам, ако почне да тренира. За брат Димчо виждам една каляска, която е теглена от коне, два коня, но галопира по шосето с два коня каляска. Той ще кара някакъв там на шефа му нещо, какво ще прекарва, само че няма да е с каруца. Сега да се помолим за Кирил. Брат Иван, Светан, Цецка и Петя, Господ да ги привлече. Кажи, сестро, извинявай. Искам да кажа за брат Димчо, когато се молихте, виждам един солият бял. Не виждам тук лицето на Димчо, че бял. Еми, дай Боже, да го пази ангел, Господен по пътища. Ами, да се изправим. Може ли Анна се помоли? Може, след малко. Господи, слава да бъде името ти, молим ти за брат Кирил. За неговия син Кирил, Господи, ти си мощен да го промениш. Освободи го от тоя бяс на хазар. Развържи връзките на лукавия. Изгори и изчупи веригите на този демон на хазар. Пусти това момче на свобода, Господи. Помилвай го и смили се за него.
Молим и Ти, Исусе, отново за сестра Цветанка, за пълното и царение, и за Николай, за съвършено и царение. Молим и Ти за брат Иван, за сестра Мария, за Тервел. Господи, смамрия тая жена, която е написала некролози. Ние те молим да я вразумиш и да я докараш до покаяние, а тек да ги защитиш. Милост за Петя, Господи, особено те молим за да промениш сърцето й, да промениш душата й, да промениш духа й. Привлечи я към себе си всички видения, откровения, сънища, обстоятелства са в Твоите ръце. И молим и Те, помогни да се смири пред Теб, за да я докоснеш и да изцериш и коляното, и очите й. Смири се за всеки един от нас. Ние Ти благодарим за тази вечер. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С децата на България, Амин. С възрастните хора в България, да, Господи. С църквите в България, Алилуя. И в целия свят. Амин. Нека изслушаме 10 Иван сега да се помогне. И сестра Мария, за брат Иван и сестра Мария. Да. Двама борци се борят на тепих. Има борба. Господи, смили се за 10 ние ти благодарим и че тя много е променена. Ето тя вече знае да се моли. Поповава на тебе. Моли се и за своите роднини и близки. Ти си много милостив и ние сме уверени, че ти много я обичаш и че ти ще й подариш вечен живот, за да бъдеш с ангелите и с всички свети. Сега те молим и прати ангелите си да я пазят по пътищата от настинки, от заболяване, от лоши човеци. В твоите ръце я оставяме. Амин! Една малка птичка лети, малка птичка.